Пета глава. В безопасност зад зарезената врата на своята спалня, Зиновия внимателно се приготви за първата вечер в двореца на Тарасови. Много и се щеше да се хвърли в краката на цар Михаил и да му се примоли да я освободи от този затвор, в който я бе вкарал без всякакъв умисъл, но нямаше да е разумно да постъпи така. Само щеше да се изложи на несправедливи обвинения, ако не от негово величество, то поне от страна на княгиня Ана и княз Алексей, които нямаше да погледнат с добро око на нейните оплаквания. Те щяха да се противопоставят на всяка дума, която ги представяше за недостойни за пълното доверие на царя и кой можеше да предположи какво щяха да измислят, за да спасят доброто си име. Щяха да изопачат молбата и както им хареса и навярно щяха да я очернят колкото могат. Можеха просто да я обвинят, че е неблагодарно девойче, което не подлежи на възпитание и не слуша никого. Затова беше жизнено важно да запази самообладание и да изтърпи всички затруднения, които биха могли да се появят, докато не си възвърнеше свободата. Може да се каже, че е като на бойно поле, помисли си печално Зиновия, защото нямаше място, където би могла да отдъхне с леко сърце и да се наслади на спокойствие и сигурност. Може би някой ясновидец би могъл да прозре какво и готви съдбата, докато е под опеката на Тарасови, но тя можеше да съди единствено за настоящия момент. Знаеше само, че докато е в тяхната къща, ще трябва да се пази и от Ана, и от Алексей. Да се отпусне би било чиста лудост. И за секунда не можеше да се довери на никой от тях. За да оцелее, налагаше се да се въоръжи с хитрост и да се запаси с сдържаност, благоразумие и голямо търпение, като не престава да се молите да се окажат достатъчна преграда срещу враговете й. Може би в такъв случай тя ще се умее да надделее и да доживее цяла и невредима до деня, когато щяха да я освободят от тяхната опека. Твърдо решена да следва тази тактика, Зиновия се облече в традиционните дрехи на руска девойка, като се надяваше, че те ще я прикрият от похотливите погледи на Алексей, а може би ще изпестят и недоволството на Ана. Доколкото можеше по предубедените възгледи на Иван да съди за вкусовете на княгинята, по-добре за нея би било да облече традиционната носия на родината си. Над извезената на обръч и долна риза и блузата сбухнали ръкави тя сложи сарафан от изкрящо кърваво червено кадифе, изящно бродирано с коприна, чието оттенък подхождаше на сапфирените нюанси на блузата. Над фината бродерия падаше богато покривало от позлатени нишки, придаващо допълнителен разкош на дрехата с орнаментите си, които съответстваха на малките, позлатени цветя по блузата. Ниските сини чехли имаха същата везба и бяха допълнително украсени с златна нишка около тока. В дългата и блестяща коса бяха вплетени сапфирено-сини нишки, след което бе сплетена в една тежка плитка, както подобаваше на руска девица. На главата й легна кокошник в формата на полумесец, на който сред пищните бродерии проблясваха малки скъпоценни камъни и сини и червени маниста. Най-накрая тя постави филигранните златни обици, в които бяха инкрустирани малки съзвездия от миниатюрни рубини. Когато последната панделка бе завързана и последното копче закопчено, Зиновия се обърна да види резултата във високото посребрено огледало, лукс, който притежаваше в собствения си дом и за който бе много благодарна тук. Като прецени, че вече е готова да се присъедини към тримата на долния етаж, тя не взе предвид факта, че може би бе подценила своята хубост и е пренебрегнала факта, че пищните дрехи само я подчертават. Нямаше и най-малкото намерение да се обгръща в това бляскаво сияние, което провокира противоположни реакции сред събраните долу хора. Но като влезе в голямата зала, Зиновия осъзна грешката си и съжали, че не се е сетила да облече нещо като раслото на монах-отшелник, преди да се реши да се присъедини към тримата. Очите на Алексей лукаво се присвиха из възторжената усмивка на плътните си устни той заприлича на змия, хипнотизираща птичка с явното намерение да я погълне. Зиновия се обърна към Ана и Язърна, точно когато престорената й усмивка се бе пропукала и отдолу се бе появила гримаса на ревност. Тънките устни не се разтвориха, но князът се оказа по-красноречив. Скъпа ми болярке Зиновия, топло я приветства Алексей и пристъпи напред, за да поеме изящната й ръка и да я стисне между своите. Облечен с червен копринен кафтан с златна бродерия, той приличаше на някой тъмнокош арабски шейх. В топлите му тъмни очи проблеснаха предизвикателни пламъчета, когато, втренчен в нея, задържа погледа й. Червените устни се разтвориха в сладострастна усмивка под грижливо подстриганите мустаци.
Не съм забравил колко добре изглеждате, скъпа. Приличате на изящен лебед, който ни дарява с хубостта си. Поток от обвинения бяха на върха на езика на Зиновия, но макар да го изгледа студено, за да му покаже недоволството си от безсрамното посегателство срещу нея, тя благоразумно предпочете да премълчи. Все пак можеше да си позволи някакво изтънчено отмъщение. Като използва уменията, придобити при общуване с чужди дипломати, когато се самозабравяха и ставаха твърде настойчиви и нахални, Зиновия деликатно измъкна ръката си от неговата и му попречи да целуне дългите бледи пръсти, като отвори ветрилото си, инкрустираното с скъпоценни камъни. Тя благоразумно отхвърли и комплиментите му, усещайки враждебния студен поглед на Ана. Той бе отправен най-вече към нея и в този миг Зиновия разбра какво е да си мразена от друга жена. Смущават ме вашите великодушни слова, княз Алексей. Тя си придаде печален вид. Макар те да са балсам за моите уши, боя се, че вашата любезност е предизвикана само от съжаление към мен. Деликатният и укор накара княз Алексей да се усмихне добродушно. Макар да забеляза жилото в думите й, това само раздразни апетита му. Съпротивата й можеше само го разпали, защото често бе извличал върховна чувствена наслада от завоевания, при които жертвата в началото бе непокорна девица, а накрая се подчиняваше на всяка негова прищявка. Тъй като невероятната й хубост му беше под ръка, специално към тази девойка ще може да посяга когато си поиска, за да задоволи страстите си. Със своя чар и миловидност тя несъмнено щеше да му достави по-голяма наслада от всяко друго парче, което му беше падало напоследък. Алексей посрещна студения поглед на Зиновия с очи, обещаващи сладострастие и пламенна съблазен. Уверен бе, че ще постигне целта си. Коя жена би могла да устои дълго на неговото внимание и на завладяващата му хубост? Черната коса, примесена с сиви кичури по слепоочията и топлият тъмен тен подчертаваха приятните му черти и подсилваха неговата привлекателност, макар да имаше зад гърба си повече от 43 лета. Той се надвеси над Зиновия издрезга в шепот, в който се четеше непоклатима самоувереност, попита. Наистина ли не съзнавате сияйната си хубост и нейния ефект върху мъжете, Зиновия? Благородни господине, нали няма да завъртите главата на едно момиче с великодушието си? Помоли го Зиновия, усещайки предизвикателството в погледа му. Той сякаш само чакаше тя да се разкрие малко, за да нападне. Великодушие. Топло се засмя той. Не, чисто и просто съм запленен. Усещайки се застрашена от напористостта му, Зиновия вдигна по-високо ветрилото, за да прикрие пламналите си бузи. Сега разбираше по-добре защо славата му се носеше тъй надалеч. Използваше измамните си уловки с умението и опита на истински Дон Жуан и дръзко следваше целта си с неизтощима енергия и неизчерпаемо усърдие. Присъствието на жена му явно изобщо не го смущаваше и без да се притеснява за чувствата й, преследваше плячката си, като същевременно принуждаваше гостенката да отклонява бомбастичните му комплименти по такъв начин, че гнева на Ана да се стовари върху нея. Зиновия прие предизвикателството да се противопостави на тези ходове, защото бе решена да не се поддава на похотливите му маневри, а също не искаше той и за момент да остава с впечатлението, че тя може да стане поредната му покорна жертва. Заобикаляйки клопките му, тя смело отвърна, като съзнателно включи в борбата Яна. Няма нужда да разпростирате толкова далеч великодушието си, княже. Макар да съзнавам, че съм дарена с немалка хубост, знам, че ще трябва да се примиря да бъда засенчена, защото не бих могла да се меря с Ана, която би могла да засрами с блясъка си самото слънце. Алексей се обърна, за да изгледа киселогневната си съпруга и стиска от себе си една поразкривена усмивка. А, да, разбира се, отвърна той без особен ентусиазъм, после си позволи повечко щедрост. Предполагам, че става както с скъпоценностите, които са ти под ръка. Понякога, намеси се следен тон Ана, почти без да отваря присвитите си устни, понякога рядката скъпоценност бива пренебрегната, когато някоя по-пъстра, макар и не толкова ценна дрънкулка привлече погледа. Иван се отдели от прозореца, където едва си личеше сред сенките и внимателно огледа Зиновия, с което явно не целеше да й направи комплимент. А, болярке, радвам се да видя, че сте сметнали носията на вашата родина за достойна да я облечете. Бях останал с впечатлението, че ви е противна. Напротив,
Предпазливо отвърна Зиновия, знаейки за слабостта му да унижава тези, които според него не бяха особено важни. Просто не ми се щеше да съсипвам подобни съкровища при пътуването. Но навярно имахте и не толкова екстравагантни дрехи, които да облечете по пътя, възрази Иван, опивайки се от безнаказаността си, след като видя неприязента на Ана към момичето. Явно нямаше да е трудно да се наслаждава на отмъщението си при всяка възможност, като същевременно остане светец в очите на княгинята. Алексей се намеси да защити Зиновия, добре съзнавайки враждебността, която тя си бе навлякла. Не го интересуваше факта, че похотливите му аванси бяха основната причина за раздразнението на жена му. Обикновено той пропускаше гневните избухвания на Ана и посещаваше леглото й, когато нямаше никакви други развлечения под ръка. Както повечето жени, тя не се умяваше да устои на сладострастието му, но тъй като бе склонна постоянно да мърмори, той скоро пак хукваше в търсене на нови завоевания. Зиновия имала щастието да пътува много. Сигурен съм, че ако носеше подобен костюм в Англия, би си навлякла множество завистливи или неодобрителни погледи. Както вече можахме да се убедим, тя дълбоко познава и двете култури и с еднаква лекота носи и нашите сарафани, и чудовищните колосани английски яки. Той се извърна към Зиновия и продължи. Наистина се възхищавам от разностранността ви, скъпа. Явно сте достатъчно млада, за да се нагаждате лесно към всякакви промени. Ана скръцна с зъби и едва успя да запази усмивката си, когато съпругът ти вдигна лицемерно невинния си поглед към нея. Не по-малко я вбеси предизвикателното повдигане на тъмната му вежда. Тя си обеща, че ако не избягаше посред нощ от двореца, както обикновено правеше, щеше добре да го подреди, задето така нагло и натякваше младостта на това девойче. Борис влезе в залата, за да обяви, че закуските в чест на гостенката са сервирани и се оттегли, а Ана се обърна към Иван и Зиновия. Сигурна съм, че и двамата сте прегладнели, а несъмнено сте изтощени и след неотдавнашния ви сблъсък с онези ужасни злосторници. Без да обръща внимание на изненадата на Алексей, тя се постара да си придаде загрижен вид. Искаше по-скоро да се оттеглят с съпруга и в своите покой, където да може на четири очи да даде воля на гнева си. Ще се постарая да не забравям колко сте уморени и няма да ви задържам прекалено дълго със своето бъбрене. След като ги поткани така да приключат по-бързо, Ана ги поведе към трапезарията, като не забрави да хвърли предупредителен поглед през рамо към Алексей, който побърза да се нареди зад Зиновия. От тази позиция той можеше да порадва похотливия си поглед, любувайки се на лекото полюшване на ханши. Наредиха се около малката странична масичка, където бяха наредени закуските, черен хайвер, шунка, селедка, кървавицата, наречена балик и други мезета, които често се сервираха преди основното ядене. Като тръгна към масата, Алексей нарочно мина близо до момичето, за да вдъхне лекия, неуловим аромат на английските менушки, който се носеше около нея, преди да се присъедини към жена си. Борис донесе дървена кошничка с прясно опечени хлебчета и наля ароматизирана с лимон водка за мъжете и по-леката вишновка за дамите. Като се забави за секунда, за да приеме каша и хляб, покрит от жена му с щедра порция хайвер, Алексей се дръпна назад с чашата си и се възползва от възможността да разпита гостенката. Каква е тази история за разбойниците, Зиновия? Наистина ли сте били нападнати от злодеи при пътуването ви? Зиновия си поедах да отговори, но Ана побърза да я прекъсне със своята версия за събитията. Чудовищна история, пълна с убийства и престъпления. Княгинята поклати глава почти печално и пусна дълга, покрусена въздишка. Горкият Иван едва е спасил живота си. А що се отнася до скъпата Зиновия, просто е срамно да се каже какво е сторил онзи отвратителен злодей, който я е метнал на коня си и отвел в гората. Зиновия погледна изумено към нея, потресена от намека. Бледата усмивка върху устните на Ана можеше да мине за благожелателна, но студените, сиви като гранит очи я пронизваха предизвикателно, подчертавайки съзнателно направената инсинуация. Младата гостенка беше наясно за мотивите й. Освен простото желание да я притесни и опозори, целта на тази жена несъмнено бе да предотврати всеки опит на мъжа си да насочи ненаситната си поход към поредната девственица. Макар изобщо да не я бе грижа за нечистите намерения на Алексей, Зиновия определено не искаше името й да остане окалено, поради злобата на княгинята. Алексей се поколеба, видимо смутен от разкритието на жена си. Как така?
Мило дете, наистина ли сте била оскърбена от тези бандити? Боя се, че историята е твърде доукрасена при преразказването, княже, отвърна Зиновия с твърдост, която сама не разбираше откъде намира. Прикрито хвърли изпепеляващ поглед към Иван, който според нея бе измислил последния детайл и старателно обясни, няма причина за безпокойство. Честта ми бе спасена, благодарение на навременната поява на командира на стрелците на Негово Величество. Сигурна съм, че ако полковник Райкрофт беше тук, щеше да потвърди думите ми, а не се съмнявам, че той вече е докладвал за случилото се на царя. Алексей се отпусна в креслото си с явно облегчение. Макар да държеше на славата си на кавалер, той винаги се бе гордял, че грижливо отбягва неприятните болести, свързани с безразборните сексуални връзки. Баща му бе изстрадал много от тази болест и накрая, бълнувайки в мъчителна агония, бе сложил край на живота си. И до ден днешен се обливаше с студена пот, като си спомнеше как обезумялото, оскотяло същество преряза гърлото си. Впечатлителен като всяко дете, той бе потресен от чудовищната гледка и си даде тържествена клетва, че няма да допусне да стане жертва на това мрачно, гибелно проклятие. Далеч по-приятно и успокояващо бе да разтваря нежните кадифени бедра на някоя девственица и за известно време да задоволява похотта си с нея, докато не му омръзнеше и не потърсеше друго забавление. Ами полковникът. Алексей отново насочи вниманието си към тъмнокосата хубавица. Навярно това беше офицерът, който ви се проводи до тук. Тази задача бе поверена от негово царско величество на капитан Некрасов, уведоми го Зиновия. А на помощ ми се притече един англичанин на служба при царя. Той бе излязъл на полеви учения с хората си в този район, когато се натъкна на каретата ми и прогони разбойниците. Англичанин ли? Възкликна Ана, ужасена от мисълта, че един чужденец би могъл да се издигне до подобен чин в Русия. Къде е бил умът на моя братовчет, когато е канил англичанин в армията си? Или това може да е дело на баща му? Патриарх Филарет ще ни докара до там, да ни прережат гърлата докато спим, като пълни града с чуждестранни наемници. Скъпа, как може да говориш така за добрия патриарх? Подигравателно попита Алексей. Нека Иван ти каже. Филарет си е присвоил царската власт с помощта на сина си. Амбициите му далеч надхвърлят патриаршеските задължения. Така е. Сега щеше да седи на трона вместо сина си, ако Борис Годунов не го бе принудил да се замонаши, за да спаси собствената си корона. Алексей мрачно изгледа дяка, който побърза да забие нос в чинията си. Подобни приказки са опасни, Ана, и ти знаеш не по-зле от мен, че за негово величество няма никаква полза да не следва съветите на баща си. Преговорите с Полша се водеха не само за да прекрати войната, но и за да освободи Филарет. Наистина, мирът ни струваше множество руски градове и крепости, но според мен спечелихме нещо много по-ценно. Патриарх Филарет Никитич притежава достатъчно мъдрост, за да взема решенията, които са нужни на тази страна. Довел е тук чужденци да ни осигурят безопасност и да обучат нашите войски и не мога да го виня, задето се стреми да подсили армията и отбраната ни. Те трябва да бъдат подсилени. Но какво говориш, Алексей? Този полковник Райкрофт е англичанин? Ана изглеждаше потресена, че съпругът ти приема този факт така лекомислено. Зиновия се притече на помощ на полковника, без да е съвсем сигурна защо трябва да се чувства тъй засегната от негово име. Онзи негодник Ладислас се подиграваше на царските хора, докато полковник Райкрофт не застана на пътя на неговата глутница и тогава разбойникът трябваше да оплаква себе си. Аз поне съм дълбоко благодарна на англичанина и неговите умения, защото ако не беше той, сега нямаше да съм на сигурно място във вашата къща. Ана изсумтя на ум при нейните думи, но на глас изрази само учтиво порицание. Разбира се, скъпа, че ще бъдете благодарна на подобен човек. В крайна сметка нали майка ви бе англичанка, но други болярки биха проявили достатъчно добър вкус да не се радват на присъствието на чужденци. Тя присви дълбокомислено устни и предположи, вероятно сте го намерили за привлекателен. Не особено, студено отвърна Зиновия, до някъде объркана от предположението на Ана, че чувството и за благодарност би могло да бъде породено от нечия хубост. Всъщност, капитан Некрасов е с много по-приятна външност, макар да не се справя така добре с сабята. Ценя високо помощта на капитана, но не му се представи възможност да ме спаси.
Подобна щастлива случайност би могла да бъде изтълкувана като пръст Божий, освен ако случайно не се е намесила някоя поземна ръка, за да насочи събитията, жил на Яна. Цяло щастие е, че този англичанин се е оказал толкова наблизо, за да ви се притече на помощ. Тук тя хитро се усмихна и добави, и както вие твърдите, тъкмо в последния миг. Може би той просто е изчаквал, за да оцените после подвизите му по-високо. Зиновия й възрази с неприкрит плам. Като се има предвид на каква опасност бе изложен този човек, не намирам никакви основания той да е уредил нападението, за да извлече някаква изгода. Той едва не заплати най-високата цена, която може да даде един човек, за да ме спаси. Аз поне съм безкрайно благодарна, че се отървах от разбойниците и също толкова радостна, че и полковник Райкрофт се измъкна жив. Ана отклони взор към Иван, който тъкмо натъпкваше една палачинка с хайвер в устата си с такава лакомия, сякаш великите пости започваха на следващия ден. Вашата гледна точка съвпада ли с нейната, добри ми Воронски? Хлътналите очички трепнаха изненадани и веднага се залепиха за княгинята. После, като усети, че очакват да отговори, той заработи енергично смършавата си челюст, за да преглътне по-скоро огромната хапка. Преглъщайки с усилие, Иван прокара залъка с щедра глътка водка и хвърли поглед към Зиновия, но видя, че тя също го гледа очаквателно. Избърсвайки устни сопа кота на ръката си, той се прокашля и за пръв път потвърди думите й, тъй като знаеше, че иначе тя веднага би го изобличила в лъжа. Беше горе-долу така, както разказа болярката. Тук забеляза гневната искрица в сребристите очи и побърза да умилостиви княгинята. Все пак никой от нас не би могъл да узнае какви мислите и англичанинът. Той се нахвърли доста свирепо върху бандитите. Какво? Зиновия не вярваше на ушите си. Господине, да не намеквате, че полковник Райкрофт трябваше да се отнася към тях като към заблудени деца и да ги плесне през ръцете, или да изчака, докато те наистина убият някой от нас, преди да ги нападне. Доколкото съм чувала, разбойнически банди като тази на Ладислас рядко проявяват милост към жертвите си. Те ги ограбват и убиват, независимо дали са благородници или простолюдие. Смятам, че имаме късмет, че се отървахме живи. Като стана дума за това, вие сигурно не сте забравили как Петров ви обещаваше да пострадате сериозно, ако не намерите още пари, за да укротите лъчността му. Иван потвърди думите й, виждайки благоприятна възможност да привлече вниманието на благодетелката си. Заплашваше ме, при това твърде свирепо. Нямаше и да му мигне окото да ми вземе живота. Алексей язвително изгледа дяка с недоброжелателна усмивка. Не мога да видя белези, останали от тази среща, Иване. Определено изглеждаш пръщящ от здраве и с великолепен апетит. Предполагам, че на още много яденета ще се радваме на твоята компания. Белязаното от шарката лице на Иван пламна, когато усети иронията. На княза доставяше огромно удоволствие да трупа зли намеци и клевети върху крехкото му тяло, може би защото и двамата знаеха кой е неговият защитник. Определено си имаше предимства това да си покровителства Нотана. В нейно присъствие никой не би се осмелил да му посегне физически, което му придаваше нагла смелост. Позволяваше си дори да навира в очите на княза своето положение или дори да го жегва от време на време. Всъщност това бе доста примамлива мисъл. Устните му се присвиха в надменна усмивка и Иван се поддаде на изкушението. По всичко изглежда, княже, че ще ме виждате дори по-често. О! Алексей повдигна тъмните си вежди, очаквайки обяснение. Княгинята мъдро нареди болярката да взема всеки ден уроци. Какво? Думата се изтръгна неволно от устните на Зиновия и тя смаяно изгледа княгинята. Бе потресена от съобщението на Иван. Да нямате предвид, че сте възложили на този. На този. Болярке Зиновия. Остроя сряза Ана, прекъсвайки потока от думи, който всеки миг щеше да се излее от устните на слисаното момиче. Помнете си мястото. Зиновия потъна в мълчание, не смеейки да продума повече, но вътрешно кипеше от гняв. Не би могла безропотно да издържи задълго на подобни условия и умът и отчаяно затърси пролука, през която да се спаси. Не си правеше илюзии, че би могла да изтърпи ежедневното присъствие на Иван. Пътуването към Москва и го бе показало достатъчно ясно. Ана изучаваше младата жена с студено неодобрение. Добре е, че ви пратиха при мен за обучение, Зиновия, снисходително отбеляза тя.
Очевидно сте била глезена прекалено много от вашия баща и някои доста неприятни черти у вас не са били пресечени отрано. На това ще бъде сложен край, разбира се. Няма да търпя липса на възпитание или склонност към спорове. Ако сте разумна, скъпа, скоро ще се научите да обуздавате тези свои склонности. Разбрахте ли ме? За Зиновия бе ясно, че всяко нейно възражение би било незабавно изтълкувано като признак за свъдлив характер. След като бе предупредена по такъв начин да не изказва мнението си, тя не можеше да измисли какво да каже в своя защита, макар вътрешно да се задушаваше. Доволното изсумтяване на Иван показа, че той с удоволствие наблюдаваше съвсем заслуженото укротяване на опърничавата болярка. Дори охотно се притече, за да стовари и своите камъни върху гърба на беззащитната жертва. Можете да ми имате доверие, княгиньо, че обучението ще бъде възможно най-пълно. Ще посветя цялото си усърдие да оправя нейните маниери. Подобна перспектива явно причиняваше дълбока мъка на Алексей. Това сигурно е някаква шега, Ана. На Зиновия не е нужно допълнително обучение. Доколкото съм чул, с нея са се занимавали някои от най-добрите преподаватели в тази страна и в чужбина и тя е поне толкова образована, колкото съм аз. Не би могла да настояваш да продължи това мъчително изкачване към върховете на знанието. Девойчето трябва да научи да се справя с житейските незгоди и да се държи както подобава, непреклонно отсече Ана, готова да смаже всяко възражение. Проклет досадник, ако ме питаш мен, озъби се съпруга ти. Тръшна чашата си на масата и като се обърна намръщен, си тръгна, без да се извини или да даде някакво обяснение, затръшвайки вратите по пътя си. Къде отиваш? Извика след него княгиня Ана, усещайки, че ще бъде оставена сама и тази нощ. Навън. Княз Алексей спря в залата и като постави ръце на кръста, изрева, Борис. В мълчанието, което настана за миг, се разнесе звукът на забързани стъпки. Побелелият слуга се появи задъхан. Ето ме, господарю. Алексей се обърна към него и продължи със същия гръмотевичен глас. Размърдай се малко, бягай в конюшнята и кажи на Орлов да впрегне най-бързите коне в моите дрожки. Ще излизам тази вечер. Веднага ли, господарю? Щях ли да те карам да бързаш така, ако имах търпението да изчакам нашите гости да приключат с вечерята си, рязко го запита Алексей. Разбира се, че веднага. Както желаете, господарю. Зиновия вдигна поглед и видя, че Ана продължава да гледа втренчено към мястото, където допреди малко бе седял съпругът ти. На обикновено бледите бузи се бе появила нездрава червена сянка. Иначе, като се изключи лекия тик на лявото й око, тя бе замръзнала като камък. Дори Иван не се осмели да се обади повече и вечерята приключи бързо. Зиновия бе силно угнетена от мисълта, че Иван ще стане нейн учител и макар при други обстоятелства би оценила високо блюдата, сега печената ярбица с сос от червени боровинки изглеждаше също толкова безвкусна, колкото хилядолистната баница с пълнеш от задушени аспаржи и лек сос с сирене. Иван обсипваше с комплименти готвачката или съвета и поглъщаше всяка хапка с еднакво удоволствие, предизвиквайки удивлението на Зиновия, която взе да го гледа с страхопочитание как яде. Деликатната му конструкция изглеждаше неспособна да побере количествата, които бе погълнал и тя се чудеше откъде взема сили за подобни подвизи. Когато за общо облегчение вечерята приключи, двамата гости се оттеглиха в стаите си. Княгиня Ана бе оставена да се прибере сама в покоите, които делеше на твърде големи интервали с Алексей. Дори скандалите им бяха за предпочитане пред самотата, която я гризеше отвътре и мъчителните видения на мъжа и в прегръдките на друга жена. Нощта се оказа също толкова тежка за Зиновия, колкото изминалия ден. Сред мрачните сенки на спалнята нямаше нищо, което би могло да успокои страховете й, а идните дни и седмици навярно щяха да й донесат само печал. Ако Иван изобщо бе способен на нещо, то бе да предизвика някое нейно избухване, а и как, за Бога, би успяла да се държи любезно и мило при подобни непоносими условия? Щеше да претърпи поражение още преди да е започнала? Зиновия се мяташе в безсъница, неспособна да мигне, докато в мислите й бушуваше подобна буря. Чак когато те неволно се насочиха към полковник Райкрофт, тя се почувства странно успокоена и задряма, а сънищата я поведоха към момента, когато бе притисната плътно до неговото изкрящо мокро тяло.
Шеста глава. Мъчителната нощ на Жега притискаше земята в сковаващата си прегръдка, докато утринното слънце не подаде светлото си лице над хоризонта и не изпрати палещите си лъчи към горите и долините, които заобикаляха града. Дори в този ранен час над прашните пътища се надигаше лека мърня под безмилостните лъчи на небесното светило. Онези, които можеха, се укриваха където намереха, все едно дали във величествените палати или под клюмналите клони на дърветата, борещи се за оцеляване. Без да обръща внимание на коварната Жега, която се промъкваше в къщата, Али стана от тесния си нар, отпочинала след живителния сън. Повъртя се известно време в малката стайчка, изкъпа се, облече се и подреди вещите си, докато накрая не чу някой да се размърдва в голямата спалня. Бързо почука и бодра и усмихната на хълта в стаята, но замръзна на място, като видя господарката си да седи в леглото с лакът, подпрян на коляното, безмълвно взряна в прозореца. Отгатвайки, че девойката е разтревожена, Али утешително докосна нежната й ръка. Ах, агънцето ми, пак ли тъгуваш по татко си? Зиновия се опита да се усмихне, за да успокои старицата, насълзените й очи издаваха нейната печал и с тъжна въздишка тя отвърна. Ако бях по-разумна, Али, щях да се постарая да се омъжа, докато татко бе жив и тогава нямаше да съм тук, подвластна на прищевките на тези чужди хора. Прислужницата усети, че нещо наистина не е наред. Не напразно бе прекарала толкова години с Зиновия и вече можеше да разпознава настроенията й. Агънцето ми, да не би Тарасови да се държаха грубо с теб. Зиновия не се осмели да разкрие колко сериозни са опасенията й. Прислужницата бе прекалено вярна, за да остави безнаказано един сладострастник да я шпионира и не би очаквала безропотно маневрите на княза. Нито пък, щом стана дума за това, Али би се зарадвала на мисълта, че княгинята е възложила на Иван да я обучава. Все пак специално този факт, за разлика от другите, не можеше да бъде задълго подминаван с мълчание, защото трябваше да бъде включен в дневната й програма. Грешах, когато смятах, че скоро ще се разделим с Иван, Али, предпазливо започна тя. Видя как Али изненадано повдигна вежди и обясни. Той трябвало да ме обучава, докато съм тук. Ана нареди така. Не думайте. Дребничката жена постави ръце на кръста си и презрително изсумтя. И на какво ще ви учи тази малка невестулка? Как да не казвате на лявата си ръка какво прави дясната? Аркх. Тя погнусено тръсна глава. С кожата си усещам, че не е добър човек. Под черното му расо няма милостиво сърце, така си е. Въпреки това, Али, ще трябва мълчаливо да се примирим с присъствието му, ако не искаме да разгневим княгинята. Боя се, че много държи на този човек. Извитата тъмна вежда се надигна въпросително и Зиновия погледна дребничката жена в очите. Разбрали? Да, това да, хубавицата ми. Но щом княгиня Ана ви го направи за учител, какво ли си мисли тя? Него не е толкова трудно да го разбере човек, ако се вгледаш добре. Чудя се дали тя е с ума си. Предполагам, че с течение на времето ще разберем какво намира в него княгиня Ана. До тогава не трябва да й даваме повод да ни се ядосва. Ще положа всички старания да си държа езика зад зъбите и да не кажа на Иван какво мисля за него. Устните на Зиновия трепнаха лукаво, когато й хрумна новата идея. Може би ще успея да измоля няколко дни почивка, преди уроците да започнат. Очите й палаво проблеснаха и тя отново повдигна вежда към прислужницата си, която като схвана замисъла, се подсмихна леко и направи няколко танцови стъпки. Ами тъй де, хубавицата ми. Заслужаваме си я, след като бихме толкова път от Нижни Новгород и преживяхме толкова неща. Нали ни нападнаха и бандити? Цяло чудо си е, че изтърпяхте всичко това, без да припаднете. Така двете скроиха заговор да осуетят замислите на княгиня Ана поне за ден. Когато се увери, че цялата къща е станала и всеки е тръгнал по работата си, за да изпълнява желанията на Ана, Зиновия изпрати долу извиненията си чрез ирландската прислужница, която занесе посланието, че господарката е временно неразположена, има главоболие и не е способна да отдаде дължимото внимание на уроците на Иван. Това не бе чиста лъжа, защото всеки път, когато си помислеше, че ще трябва да изучава възгледите на Иван, нея я заболяваше глава. Зиновия реши, че има нужда от известно усамотение, за да събере душевни сили. Боеше се най-вече, че юздите на нейната сдържаност ще бъдат подложени на прекалено сурово изпитание, а знаеше също,
че ако се стигнеше до открит конфликт с Иван, Ана би могла да се изкуши да реагира остро. Далеч по-добре бе да се оттегли за момент, дори и да даде на другата жена възможност да я заподозре в измъкване, отколкото направо да си навлече беля. С страдалчески Виталий поднесе извиненията и на княгинята и обясни, че пътуването се е оказало прекалено изтощително за нейната господарка и че Зиновия се нуждае от 1-2 дни, за да се възстанови напълно. Ана трябваше или да приеме извинението, или да се противопостави открито на гостенката си и да я обвини в лъжа. Поколеба се да не отиде право в спалнята и да я разпита, просто за да й покаже кой командва, но после размисли и реши да изчака поне 1 ден, а после щеше да види каква песен щеше да запее момичето. Ана се подсмихна доволно. Щеше да е цяло чудо, ако болярката издържеше в стаята си цял ден. Затворена на горния етаж, Зиновия не разбра с колко малко и се размина разпитът от страна на княгиня Ана, но след обед започна да се пита дали е постъпила умно, като се е подложила на такива мъки, само за да пропусне урока с Иван. Дали защото стаята бе планирана от някой неизвестен садист, или поради недоглеждане в разположението, но в целия дворец като че ли нямаше по-горещо място от нейната спалня. Когато дневното светило достигна средата на пътя си, в стаята й, разположена на западната страна на къщата, нахлуха неговите лъчи и до края на деня тя се превърна в разпалена пещ. През зимата това разположение би могло да бъде даже удобно, но под безмилостните палещи лъчи на лятното слънце то се превръщаше в инструмент за изтезание. Като обмисли възможностите, Зиновия осъзна, че нито една не й харесва. Не би могла да се измъкне тихомълком от стаята си, без да си навлече някой въпрос или обвинение от страна на Ана, а не и се щеше да й доставя това удоволствие. Затова поради жегата се облече в тънка риза, която скоро прилепна от пота като прозрачен вуал. Али отвори широко прозорците, за да може знойният вятър да проникне в стаята, но жегата не намаля, докато слънцето не слезе от небосклона. Търсейки някакъв начин да облегчи господарката си, Али слезе в кухнята и убеди Елисавета да й даде малко лед от запасите, складирани предишната зима в килера. Донесе горе едно голямо парче и като го разтруши, уви късчетата в кърпа и даде компреса в очакващите ръце на господарката си. С доволна въздишка Зиновия притисна студената кърпа до голата си кожа и остави освежителните поточета да се стичат надолу и да попият в дрехата й. Задушният въздух в стаята ставаше все по-нетърпим и Зиновия се настани на перваза на прозореца, скрит от минувачите зад клоните на едно дръвче. Седна по-турски на ръба му и небрежно започна да върти между пръстите си края на мократа дреха, като наблюдаваше суетенето на минувачите, забързани да приключат по-бързо с делата си и да се скрият на сянка. Жегата ги измъчваше прекалено много, за да се заинтересуват от неясния й силует, така че всички, които се появяха на пътя, бързо изчезваха от погледа и пресечката пак оставаше безлюдна. Зиновия облегна глава на рамката и постави ледения компрес на врата си, сетне затвори очи и се отдаде на мисли. В бленуването си почти усещаше ветровете, носещи се от към реките край Нижни Новгород. Дори и с чучаткането на подковите на бащиния икон, който препускаше към къщи и тя си спомни колко пъти бе излизала да го посрещне, щом чуеше познатия звук. В паметта й бе запечатано дори познатото изскърцване на кожата на седлото, когато скачаше от коня пред тяхната къща. Но пък спомените й не бяха съвсем точни, защото се сети, че бе пропуснала лекия звън на камбанките, който винаги предшестваше идването му, защото руските боляри обичат да слагат сребърни звънчета по сбруята на конете си, така че отдалеч да се чува, че приближават. Тракането на шпори по каменната пътека изтръгна Зиновия от унеса й. Походката определено не бе на нейния баща. Осъзнавайки, че си е позволила да се отдаде на фантазии, тя решително отвори очи и се наведе, за да надникне към улицата. Тя вече беше празна, но като погледна към алеята, която водеше към портите на Тарасовския дворец, видя висок мъж с кожени леки високи кафяви ботуши над прилепналите бежови бричове да крачи по нея. Ризата му беше безупречно чиста, а високата яка бе разкопчана заради жегата. Шапката с широка периферия, която той носеше, и пречеше да различи лицето му, но мъжът имаше изправената стойка и стегнатата походка на военен, макар че това я очудваше. Не би могла да си представи капитан Некрасов или някой друг като него да дръзне да облече подобно европейско облекло, макар този тук изобщо да не изглеждаше зле. Напротив, дрехите му стояха много добре и бяха удобни за кавалеристите,
които презираха широките шалвари на обикновените пехотинци. Но пък бричовете му навярно щяха да бъдат сметнати за безсрамно прилепнали в сравнение с дългите кафтани, спускащи се почти до коленете. Този човек се обличаше по-скоро като английски кавалерист, а не. Зиновия сподави отчаяния си стон, когато внезапно разбра кой е този човек. Искайки да се увери на всяка цена, тя предпазливо се надвеси над перваза, надникна през склоните на дръвчето и едва не простена отново, когато най-лошите й опасения се оправдаха. За стълба на вратата бе завързан един кон, който Зиновия би разпознала навсякъде. Дивото и препускане на гърба на непокорния жребец бе й оставило такива спомени, че още дълго щеше да й премалява само като се доближи до кон. Предишната гордост за Ладислас сега имаше нов господар. Тревожни мисли нахлуха в главата на Зиновия. Защо ли бе дошъл полковник Райкрафт? Обади се подозрението, ами ако е дошъл, за да я опозори? Дали не иска да си отмъсти, задето го бе изоставила, без да му позволи да я ухажва? А дори да нямаше лоши намерения, дали пак нямаше да разкаже всичко на княгиня Ана? А може би бе твърде несправедлива към него и не му бе дала възможност да се прояви като дворянин? В крайна сметка той можеше да я насили, но се бе удържал. Надигналата се вълна от паника поспадна малко и Зиновия се опита да подреди мислите си. Съзнателно остави подозренията на страна и призна, че посещението на полковника бе добре дошло, доколкото можеше да й осигури няколко минути далеч от тази жега и да я спаси за малко от скуката в нейната килия. Та нали преди миг почти идеше да вие от мъка и отчаяние, значи щеше да е доста глупаво да изпадне в истерия и да се завре като мишка в някоя дупка, само защото полковникът бе имал дързостта да се появи в двореца на Тарасови. Макар приличието да изискваше тя да задушава в зародиш всеки намек, че се радва на идването му, Зиновия се облегна с въздишка на облегчение, наслаждавайки се на възможността да има някои свои удоволствия, които да останат тайна за другите. Бе доста приятно да може да огледа внимателно полковника. Доколкото си спомняше, той общо взето не изглеждаше зле, но сега впери придирчиво поглед в него, без да осъзнава, че очите й постепенно заблестяват. Наистина жалко, че този мъж не бе по-хубав, помисли си Зиновия. Иначе бе тъй съразмерно сложен. Дългите мускулести бедра се очертаваха добре под тънките прилепнали ботуши, но пък това не я очудваше, след като бе имала възможност да ги опознае съвсем отблизо. Меките бричове охотно разкриваха от тесните бедра и стегнатия задник, но слабините му не бяха тъй набъбнали под плата, макар и да си оставаха все така впечатляващи за една девойка, чието бузи пламваха всеки път, като се сетеше как бе излязъл от басейна. Зиновия се засмя смутено, като усети къде се е спрял погледа ти, но веднага притихна, да не бия ли да е наблизо. Хвърли предпазлив поглед към стаята, но за свое облегчение видя, че тя е празна. В желанието си да чуе какво ще каже полковник Райкрофт на Борис пред входната врата, Зиновия се надвеси колкото се може повече през прозореца. Изгаряше от любопитство да научи какво го е довело в двореца на Тарасови и с цялото си сърце се надяваше, че той няма да я разочарова с маниерите си. Добър ден, поздрави той, пъхайки шапката си под мишница. След това грижливо произнесе. Говорите ли вие по-английски? И приключи с възпитаното, моля. Зиновия бе впечатлена от старанието му. Последва дълга пауза, през която той чакаше. За нея бе ясно, че Борис, който не говореше английски, е отишъл да извика господарката си, която знаеше езика. «Мога ли да ви помогна с нещо, сър?» попита Ана. Полковник Райкрофт се поклони, като направи широка дъга с шапката си и се обърна към нея. «Княгиня Тарасова, предполагам?» «Да, това съм аз. Какво искате?» «Една услуга, ако бъдете така добра», отвърна Тирон, сетне леко се засмя и се извини. «Отскоро съм в страната ви и не говоря добре руски. Боя се, че съм притеснил вашия иконом. Извинете, че идвам неканен, но аз съм полковник Райкрофт, командир на трети полк на стрелците на Негово Величество. Имах щастието да бъда полезен на болярката Зенкова по време на пътуването и към Москва и бих се радвал, ако мога да поговоря за малко с нея. Боя се, че това е напълно изключено, полковник», студено отвърна Ана. «Разбирате ли, болярката Зенкова е неразположена днес и не приема гости. Тя се е оттеглила в покоите си и само прислужницата я вижда. Тогава ще мога ли да я посетя утре?» предложи Тирон. «Имате ли някаква причина да я безпокоите?»
Гласът на Ана стана определено недружелюбен. Един от хората ми е намерил брошка, която според мен е нейна. Бих искал да я попитам за това, ако ми бъде разрешено. Ана протегна слабата си ръка, за да поеме споменатия накит. Ако искате, полковник, можете да ми дадете брошката, за да я предам. Ще се погрижа това да стане незабавно. Тирон подаде брошката, но когато княгинята посегна да затвори вратата, той направи крачка напред и пъхна върха на ботуша си в процепа, за да не й позволи да я затръшне. Ана изгледа смая на кръка му, после вдигна поглед, чудейки се дали не трябва да запищи. Тирон се усмихна любезно и обясни. Ако не възразявате, княгиню, ще изчакам за отговора. Нали разбирате, ако брошката не е на болярката Зенкова, ще трябва да я върна на човека, който я е намерил. Щом настоявате, изгледа голедено Ана. Трябва, просто отвърна той. Тогава изчакайте тук, отсече тя. Ще повикам прислужницата. Убедена съм, че ще разпознае накита, ако наистина принадлежи на господарката й. Ана демонстративно изгледа крака му и заплашително свъ си вежди, преди да допълни. Борис ще наглежда вратата, докато ме няма. Тирон кимна небрежно и отстъпи няколко стъпки назад. Докато чакаше тя да се върне, той сложи обратно шапката си и спокойно тръгна към дървото, същото, което скриваше прозорците на спалнята на Зиновия. Девойката едва не ахна, долепи се плътно назад до рамката на прозореца и затаидах, а Тирон се спря под сянката. Тя не смееше да помръдне, за да не бъде забелязана, а сърцето й бясно затуптя, като си представи какво би могло да стане, ако той вдигнеше поглед. Тънката й риза далеч не я прикриваше достатъчно и макар да не смееше да наведе глава, за да не привлече вниманието му, усещаше, че батистата е прилепнала издайнически до мократа кожа. Докато гледаше към него, предчувствайки как ще бъде открита, мъжът сякаш инстинктивно усети, че е наблюдаван. Рязко вдигна глава и Зиновия ахна, като се видя хваната. Замръзнала от ужас, тя можеше само да го гледа като хипнотизирана, докато Тирон за няколко мига се наслаждаваше на неприкритата й хубост, на голите ръце, на тъмната коса, небрежно навита върху главата, на меките кадрици, виещи се по врата, на тънката есенна паяжина, която едва прикриваше гърдите й. Наранените му устни бавно се разтеглиха в усмивка, показваща, че той не е пропуснал нищо от картината. Появата й задоволи изостреното му любопитство и щедро го възнагради за идването. Всъщност това прекрасно видение за сетен път увери Тирон, че тя не е била плод на неговото въображение. Зиновия изпъшка от отчаяние, скочи от перваза и избяга в най-далечния ъгъл на стаята, където постоя няколко мига, докато си поеме дъх. Бузите й горяха, но не заради застоялия въздух в стаята, а от пламенния му поглед. Сърцето й сякаш искаше да се изтръгне и препусне така бясно, както препускаха мислите й. Какво ли щеше да си помисли за нея? Какво ли щеше да разправя за безсрамието й? Нима не бе видял достатъчно в банята, та трябваше сега отново да я подлага на този срам? О, да можеше просто да изчезне! Да се маха в Англия, където му беше мястото! Да не я унижава повече! Входната врата изскърца и се отвори широко. Тирон се отърси от очарованието и се извърна, веейки си с шапка, за да охлади кипналата си кръв. Какво и да му донесеше този ден, възможността да зърне болярката си струваше дългата езда от неговата казарма под палещото слънце. Али излезе на прага и изгледа с известно любопитство високия мъж, оглеждайки израненото му лице, сетне предпазливо попита. Вие ли сте човека, който спаси господарката ми? Имам честта да претендирам за тази заслуга, любезно отвърна Тирон и се опита да се усмихне на старицата. Взирайки се в обсипаната с брилянти брошка, която лежеше в дланта й, Али я потупа с сбръчкания си пръст. Това наистина е на болярката Зиновия. Каква награда искате за нея? Не на мен трябва да бъде дадена наградата. Един от хората ми намери брошката на земята. Ако господарката ти реши, би могла да му се отблагодари, но не бих искал сега да я карам да ми отговаря. Ще се върна утре. Може би тогава ще ми бъде оказана честта да се обърна лично към болярката. Не виждам защо да си правите този труд, студено се намеси Ана. Ще изпратим наградата във вашия полк. Това изобщо не ме затруднява, увери я добродушно Тирон. За мен ще е голямо удоволствие да видя отново болярката. Разбира се, за да се уверя, че е оздравяла. Той пресрещна ледения поглед на княгинята и се направи, че не разбира какво се крие зад него.
Вече си бе осигурил предлог да дойде пак. Тирон сведе поглед и видя, че блестящите сини очи на прислужницата ирландка го гледат одобрително и осъзна, че е спечелил съюзник. Въпреки болката, която го прерязваше всеки път, щом разтегнеше разранените си устни, той се постара да се усмихне на прислужницата, показвайки блестящите си бели зъби. Не бихте ли искали да ви превържим? Побърза да предложи Али, сетне разочаровано поклати глава, когато Ана нервно се изкашля, за да си прочисти гърлото. Сигурна съм, че той има лекари, при които би могъл да отиде, заяви княгинята, без дори да се опитва да прикрие раздразнението си. Боя се, че с подобна помощ бих досадил на вашата стопанка. Тирон отново се постара да се усмихне. Трябва да тръгвам, но ще бъдете ли така добра да предадете на вашата господарка, че и желая скорошно оздравяване. Надявам се, че състоянието и ще се подобри до утре. О, ще се подобри, увери го Али. Аз ще имам грижата за това. Тирон се поклони леко и като нахлупи шапката на главата си, засмян тръгна към коня си. Макар и да не бе спечелил одобрението на болярката, поне си бе осигурил подкрепата на някой съвсем близо до нея. А това можеше да помогне младата жена да подобри мнението си за него. Седма глава. На следващата сутрин Зиновия побърза да слезе в трапезарията. След като можа да се увери, че следобедната жега превръща нейната стая в инструмент за изтезания, на следващия ден тя предпочете да не се преструва на неразположена. Бе стигнала до извода, че няма нищо привлекателно в това да бъдеш изпечен жив. Малките й нозе проблясваха като неясно петно под полите, докато слизаше по стълбите с възвърнато добро настроение, готова да прояви благосклонност дори към Иван Воронски. Тромавите поучения на дяка едва ли щяха да бъдат толкова мъчителни, колкото задухът и самотата на спалнята й. Иван бе влязъл в трапезарията само няколко секунди по-рано и когато Зиновия го поздрави с весела усмивка, той реагира сякаш бе подготвил стратегията си още преди нейното появяване. Сухото човече за малко да се просне в бързането си да й попречи да избяга, сякаш тя беше непослушно дете, хванато на место престъплението. Тази сутрин, болярке, ще се занимаем с ползата от смирението и аскетизма, обяви той, докато я съпровождаше към масата и пълнеше дълбоката си чиния с меденки, задушени картофи и малки наденички, варени в кисел сос. Зиновия повдигна очудено вежда и в нея се породиха съмнения дали в крайна сметка наистина имаше достатъчно сили да устои на многословните разсъждения на Иван, особено по въпрос, за който очевидно не знаеше нищо. Мислено въздъхна и си каза, че все пак е по-добре да се отекчи, отколкото да се опече. Като хвърли скептичен поглед към препълнената му чиния, Зиновия не можа да се удържи да не попита. Аскетизъм в какво отношение? Ами като начало да започнем от дрехите, отвърна Иван и изсумтя пренебрежително. В черното си расо той изглеждаше много суров и надменен, както несъмнено му се струваше, че подобава при неговите задължения. Но пък навярно щеше да има същото излъчване, помисли си Зиновия, ако не носеше нищо. Не че тя държеше да провери дали предположенията й са правилни. Чудейки се каква грешка е намерил в дрехите и този път, Зиновия отмести чинията си и се огледа. За закуската бе избрала да облече сарафан от тюркоазно синя коприна, бродирана на розови цветя. Розови и тюркоазни ленти бяха вплетени в дългата и девическа плитка, завита в диадема и увенчана с съзвездия от малки копринени цветчета. Като се имаше предвид, че носеше традиционната руска носия и бе покрита от глава до пети, тя не виждаше в какво може да бъде укорена. Нещо не е наред с облеклото, мили? Попита тя с събудено любопитство. Нима това не е подходяща дреха за една руска болярка? Прекалено е пъстра, за да бъде сметната за благоприлична, обясни придирчиво Иван. Малко прилича на паун, ако някога сте виждали такъв. Една скромна девица не би трябвало да се перчи като петел в одеждите си. Зиновия се направи, че не разбира. Нямаше намерение като Ана да се захласва по изявленията му, макар да се съмняваше дали дякът би проявил същата критичност към княгинята. Никой не плюе в ръката, която го храни. Мислех си, че пауните са мъжки птици. Това няма нищо общо. Раздразнено отвърна Иван. И като млада девойка, а от сега и моя ученичка, ще трябва да се научиш да се отнасяш с необходимото уважение към учените и да проявяваш смирение както в държанието си, така и в мислите си. В крайна сметка царят си търси невеста и кой може да бъде сигурен коя девица ще избере.
Зиновия побърза да отхвърли намека. С цялото необходимо уважение към Негово Величество трябва да кажа, че нямам желание да бъда въвлечена в интригите и кръжите, свързани с това. Доволна съм, че живея извън стените и ограниченията на терема и че не се безпокоя дали в храната ми не е сипана отрова. Негово Величество се измъчи много, търсейки си невеста, но далеч по-малко, отколкото ще се наложи да изтърпи неговата избраница. Какво имате предвид? Присви очи Иван, опитвайки се да разбере логиката й. Зиновия се намести по-удобно зад масата. Мария Хлопова някога бе избраницата на цар Михаил и виж какво й се случи. Иван придърпа пълната си чиния и също намести стола си. Според него на ученичката му трябваше да бъде показан пример за това, какво се случва на коварните и лукави жени. Това се случи преди повече от 5 години, но ако можете да си припомните обстоятелствата, Мария бе отпратена, защото се бе опитала да прикрие от цар Михаил болестта си и да стане царица. Ако не бе получила припадък и не бе започнала да се гърчи пред очите на Негово Величество и гостите му, може би щеше да успее да го измами. Заточението в Сибир бе най-малкото наказание, което Хлопови заслужаваха за коварството си. Зиновия го изгледа, смаяна от неведението му. Очевидно не бе в течение на последните събития в двора. О, нима не сте чул? Скоро след връщането си от Полша патриарх Филарет разкри заговор на Салтикови да злепоставят Мария Хлопова и роднините й, обясни тя. Явно няколко души от Салтикови са сипали в яденето на Мария нещо за повръщане и сетне са подкупили мнозина лекари да разпространят слуха, че е болна. Патриарх Филарет ги разобличи пред сина си и затова неотдавна Негово Величество изпрати в изгнание Салтикови и конфискува част от земите им. Зиновия небрежно сви рамене и добави. Това вече не можеше да помогне особено на Мария. Иван бе пообъркан и предпазливо отвърна, придържайки се към очевидните факти. Но Салтикови са роднини на царицата майка. Марта никога не би се примирила с такова отношение към роднините си, дори от страна на сина си. Навярно грешите, болярке. Зиновия прояви великодушието да му се усмихне любезно. Ето защо Марта сега упорито отказва да разреши сватбата на сина си с Мария Хлопова. Очевидно е била вбесена от отношението към роднините й. За известно време Зиновия съсредоточи вниманието си върху своята чиния, сетне скромно вдигна поглед към изумения си учител. Макар благоразумието да изискваше да си замълчи, не можеше да устои на изкушението да му намекне, че нейните познания са най-малкото равни на неговите. Поне щеше да го подкачи малко. Смятате ли, че съм получила урока си за днес? Ако е така, бих искала тази сутрин да отида на гости при болярката Андреевна, преди да е станало прекалено горещо. Може би ще можем да продължим разговора си утре. Надупчените от шарка бузи на Иван пламнаха и сведените към чинията очи започнаха да изпускат искри от ярост. Мразеше да му се подиграват и да го изкарват невеж простак, особено когато подигравките идваха от болярката Зиновия. Баща имаше достатъчно пари, за да й наеме най-прочутите мъдреци и учители, докато той трябваше да пълзи по корем и да се унижава, да приема всякаква черна работа, само и само да му подхвърлят трошички знание, за да натика обратно в гърлото им всички тези презрителни подигравки, които още го преследваха като спомен от младостта му. След смъртта на майка си той бе отишъл при стареца отшелник и бе слугувал на монасите, само и само да се научи на четмо и писмо, да надзърне в старите ръкописи и да разгърне дебелите книги. Беше седял на просешката им трапеза и се бе обличал в парцали, та да обогати ума си. Сега се бе здобил с богата покровителка и нямаше намерение да проявява великодушие към тези, които не си бяха помръдвали пръста през целия си живот. Нямаше да пусне това пъстро пиле да отлети безнаказано, след като се бе позабавлявало за негова сметка. Щеше да се научи да го уважава заради неговото влияние, заради познанията му. Или заради нещо друго. Напротив, болярке, нито днес, нито който и да е друг ден ще можете да си тръгнете, преди аз да съм решил това. Иван се извърна, уж за да подчертае укора си, но всъщност за да се спаси от любопитството в тези невинни зелени очи. Отново бе получил пристъп на неговата си, отвратителна и срамна болест, която се бореше да прикрие и която тъй мразеше, тик на окото, който не можеше да спре, и треперене на ръцете, толкова силно, че би разлял всяка чаша, която държи в ръката си, дори да имаше вода само на дъното. В най-тъмните ъгълчета на паметта му отново се появи сянката на майка му, надвесена над него и бълваща проклятия, а той бе още дете.
Безброй пъти се бе опитвал да изличи това видение от ума си, но то продължаваше да го измъчва и да предизвиква неговите тикове. Конвулсията премина така бързо, както бе дошла и Иван си възвърна самообладанието. Пое си дълбоко дъх, за да се съвземе и изгледа девойчето, което се бе надвесило спокойно над чинията, сякаш неговия отказ не я засягаше. Невъзмутимостта й го подразни още повече. Тя му отнемаше удоволствието. Предпочиташе да се наслади пълноценно на отмъщението и щеше да измисли как да я накара да си плати двойно. Тънките му устни се раздвижиха и той презрително се усмихна. До ушите ми стигна вестта, болярке, че в кухнята има известни задължения, на които бихте могли да посветите времето си, вместо да го пилеете в общуване с съмнителни същества като болярката Андреевна. Тя не е най-подходящата компания за една девица. До някъде изненадана от отговора на Иван, Зиновия се облегна на стола си и го изгледа намръщено. Много добре знаеше откъде черпи той информацията си. Явно между Иван и княгинята нямаше тайни. Какво говорите? Познавате ли жената, чието име петните? Поведението на болярката Андреевна е безупречно. Надали? Изсумтя Иван. Чувал съм за приемите, които дава. Богати боляри и висши офицери. Целта е очевидна. Вдовица, погребала и третия си съпруг, тя само си търси някой достатъчно богат, който да го замести, за да продължи да тъне в разкош до смъртта си. Зиновия усети цялата дълбочина на неговата злоба и се укори за лекомислието, с което я бе предизвикала. Обвиненията му издаваха недвусмислена омраза към Наташа, а тя не можеше да се сети за друга причина да я черни, освен, за да предизвика нея самата да избухне. Тя наистина едва се сдържаше пред подобни клевети, но ако не се умееше да се овладее, щеше да падне право в клопката му. Най-добрата защита срещу подобен човек бе просто да подминава клеветите му и да се прави, че не ги е разбрала. Кухнята ли казахте? Добре тогава. Бихте ли ми разяснили само какво трябва да правя там, съгласно плановете ви за моето обучение? Иваня изгледа надменно. Вие, болярке, очевидно се налага да придобиете смирението на слугиня, преди да преценим, че сте годна да станете достойна съпруга на който и да е руски болярин. Княгиня Ана ми даде свободата да ви обучавам както сметна за добре, и първата ми заповед за днес е да усвоите основите на покорното служене и мъките на крепостните селяни и слугите. Мътните му очички се плъзнаха по богатото й облекло, без в тях да се отрази някоя искрица. Сигурен съм, че ще предпочетете да облечете нещо не толкова предизвикателно, докато работите в кухнята. Зиновия се надигна от стола и отмести чинията си, без да проявява никаква емоция, която би могла да бъде изтълкувана от Иван като признак на обида или оскърбление. Нямаше да му достави удоволствието да я унизи, независимо дали обижда любимите й хора или й дава подобни заповеди. Последната всъщност не я тревожеше. Дякът очевидно не подозираше, че тя не само бе стопанка на бащината си къща след смъртта на майка си, но и често работеше наред с прислужниците, когато се налагаше да контролира работата им отблизо, особено когато се чакаха гости и готвеха специални блюда за поканените от баща и хора. Особено удоволствие и доставяше да помага на градинарите да съдят и поливат цветята и зеленчуците, и да вижда резултатите от труда им, поднесени на масата или поставени в разкошните вази. Ако Иван си мислеше, че е спечелил нещо, като я е накарал да работи, то той само за пореден път бе разкрил невежеството си. С ваше разрешение, мило помоли Зиновия, трябва да се върна в стаята си, за да се преоблека, както предложихте. Иваня изгледа подозрително, до някъде объркан от покорното изражение. Ако си мислите, че и днес ще можете да се залостите в стаята си, болярке, ще се наложи да се откажете. Сигурен съм, че княгиня Ана не би допуснала да се измъквате от задачите, които изрично съм ви поставил. О, не бих си и помислила за това, господине. Зиновия тръгна към вратата и укорително му се усмихна през рамо, но наистина, Иване, тя използва фамилиарното обращение, за да покаже колко малко го уважава, няма нужда да се тормозиш. Само изпълнявам съвета ти. Иван остана да разсъждава самичък върху реакцията и тя отново му се стори смущаваща. Очакваше спор или поне гневните тиради на една вбесена жена. А вместо това Зиновия посрещна неговата заповед почти радостно. Доста объркан, той реши да следи къде ходи болярката през деня, просто за да се увери, че не се е изплъзнала от задълженията си.
Не беше от хората, които биха се доверили на жена, особено когато тя не го приемаше на сериозно. Зиновия се върна в покоите си, за да снеме разкошното облекло и да навлече вместо него селската носия, която обикновено слагаше при работата си в кухнята. Там я пресрещна Али, чието подозрение бе събудено от внезапното преобличане. След като предпазливо спомена, че част от задачите й включват малко работа в кухнята, Зиновия едва удържа в бесената прислужница да не хукне надолу по стълбите, за да се разправя с дяка. Какво? Той си позволява да ви заповядва, сякаш сте проста селенка? Али бе на границата на припадъка. Чумата да го тръшне. Няма да правя нищо, което не съм правила вкъщи, посочи Зиновия, опитвайки се да успокои прислужницата, която макар да бе дребна като мушица, в гнева си бе способна да се впусне в начинания, чието размах повече съответстваше на мечка, на която са похитили малките. Това изобщо няма да ми навреди, уверявам те. Така е, скъпата ми, но тогава ти сама решаваше какво да правиш и никой не се разпореждаше с теб като господар, за какъвто той явно се смята. Али не можеше да си намери място в стаята от гняв и с много чувство се закле. Той ще проклина деня, в който е решил да ти стори зло. Али Макабе, няма да доставиш нито на Иван, нито на княгиня Ана удоволствието да ни видят изкарани извън себе си от проклетията на този човек. Ще се подчиняваме охотно на заповедите на Иван, разбрали? Като не получи отговор, Зиновия тропна с малкото си кръче, принуждавайки ирландката да й обърне внимание. Али, разбрали ме? Прислужницата ядосано скръсти ръце на плоските си гърди и се нацупи. Той е един дребен, лукав и подъл просяк, и точка. Изкушението да се засмее беше много силно, но с усилие на волята Зиновия запази укорителното си изражение. Тя размаха пръст под носа на прислужницата. Искам да ми обещаеш, Али, че ще положиш всички усилия да кротуваш, докато сме тук. Али изгледа заплашителния пръст и надяна най-страдалческото си изражение. Вдигна за миг поглед към тавана, сякаш призовавайки светците на помощ и пое въздух, за да покаже колко е развълнувана. Накрая неохотно кимна и отстъпи. Добре, ще правя каквото ми кажеш, но няма да ми отива много, ти си го знаеш. Зиновия се засмя, утешително прегърна тесничките рамене на Али и изимитира ирландския й акцент. Знам това, любима моя Али, но така е по-добре. Няма да даваме на Иван Яна предлози да се оплакват. Може би с малко доброта ще успеем да смекчим злобата и гнева им. Хе-ме! Това ще е направо чудо! Божичко! Поповете казват, че и такива неща ставали понякога, но аз все не мога да повярвам, че ще намерим овча вълна в бърлогата на вълка. Помогни ми да се дооблека, промълви Зиновия между два пристъпа на смях. После можеш да прибереш дрехите ми, а аз ще сляза долу да се представя на готвачката. Тя се разсмя отново, като помисли още веднъж за мъдрото решение на Иван. Горката Елисавета, тя сигурно доста ще се стресне. Може да изгори яденето, докато и се пречкам в кухнята. Това няма да навреди на никого, язвително отвърна Али. Като гледам как тази гарга Иван си пълни човката, ще му е само от полза да се задави с някой въглен. Както предполагаше, Елисавета, готвачката с тъжни очи, зяпна от изненада, когато Зиновия пристигна във владенията й, облечена ако не точно като слугиня, то поне не и като благородна господарка. Ако Иван я зърнеше, Зиновия може би щеше да разклати дори неговите мрачни възгледи за робството, защото обшитата с дентела бяла риза, тревисто зелено тойлече и широката плисирана бяла престилка, завързана върху бухналата пола, щедро избродирана с пъстри цветя, създаваха заедно изключително съблазнителен костюм. Пластове тънки фусти придаваха ширина на полата, под която от време на време проблясваха малките крачета, обути в чехли и слабвити в тъмни чорапи глезени, тъй стройни и изящни, колкото би могло да пожелае сърцето на който и да е мъж. Голяма кърпа, обрамчена с дентела, покриваше тъмната коса, а тежката плитка бе оставена да виси свободно до кръста й. Болярке! Възкликна Елисавета изяпна от учудване. Какво правите тук? Дойдох да ти помогна, Елисавета, весело съобщи Зиновия. Има ли някаква работа за мен? Не, не, благодаря. Вдигна ръце пълничката жена, сякаш бе поразена от зла вест. Никога не бе чувала нещо толкова нелепо. Княгинята няма да допусне подобно нещо. Вие сте гостенка? Зиновия нямаше намерение да настройва прислужницата срещу господарката й.
Не й беше приятно да казва на готвачката, че е наредено да работи, така че реши да провери дали някой друг искрен комплимент щеше да свърши същата работа. Но, Елисавета, толкова бих се радвала да разбера как приготвяте тези прекрасни блюда, с която всяка готвачка може да се гордее. Искам да науча на тях моите готвачи, когато се прибера в Нижни Новгород. Зиновия й хвърли ласкав поглед и помоли мило, нали ще ме научите? Готвачката поклати посивялата си глава, усмихна се в началото плахо, но постепенно на закръглените й бузи се появиха добродушни тръпчинки. Пъхна големите си ръце под престилката и ги скръсти върху пълния си корем, попивайки комплимента. Ще ви покажа каквото умея, болярке. Тогава сигурно ще науча всичко за готвенето, усмихнато предположи Зиновия. С какво ще започнем? Ами ето какво готвя сега, заяви Елисавета и махна към дългата дървена маса, където чистеше и подреждаше на отделни купчинки моркови, лук, трюфели и диви гъби. Като ги очистя, ще направя пирожки. Господарят ги обича много. Зиновия внезапно се обезпокои. Смятате ли, че княз Алексей ще се върне скоро? О, обикновено не отсъства повече от ден, най-много два. Доколкото го познавам, ще се върне или тази вечер, или утре сутринта. Елисавета тежко въздъхна. Ако не беше княз Алексей, нямаше да има нужда от мен тук. Господарката яде колкото едно връбче, когато господарят е тук, и още по-малко, когато го няма. Жалко, че се хаби толкова храна. В къщата сигурно има достатъчно слуги, за да се справят с каквото е останало, предположи Зиновия, докато оглеждаше множеството къкрещи гърнета и тавата с тесто, което чакаше да бъде омесено. Посивялата глава се поклати отрицателно. Господарката не позволява слугите да ядат това, което е било приготвено за нея и гостите й. Според нея това щяло да ги разглези. Има толкова хора, за които тази храна би била добре дошла, ако... Нефритово-зелените очи се спряха върху тъжната жена, която не довърши думите си. Дългата пауза беше последвана от хлипане. Усещайки въпросителния поглед на Зиновия, Елисавета побърза да прокара ръка по бузата си, където бавно се стичаше една сълза. Стискайки решително уста, тя премигна, за да изличи всяка следа от влага в очите си. Самата Зиновия усети, че сърцето й се свива при мисълта, че толкова много добра храна се пропилява, щом без да се обременяват с допълнителни разходи тарасови биха могли да помогнат на много хора. Съчувствайки на мъката на жената, тя постави деликатната си ръка върху набитото й рамо. Познаваш ли конкретно някой, който се нуждае, Елисавета? Брадичката потрепери въпреки усилията на готвачката да изглежда невъзмутима. Тя едва кимна. Сестра ми, болярке. Мъжът й умря миналата зима, а тя е болнава и с 3-годишна дъщеричка. Не може да работи, за да се изхрани и те двете просто се топят. А ето ме мен, в тази богата къща, готвейки тези изискани блюда, а не мога да й занеса нищичко, нито дори да се откъсна за малко да й помогна. Добре. Зиновия сложи ръце на кръста си, взела твърдо решение какво да се направи. Щом нещата в двореца на Тарасови стояха така, тя нямаше да седи с скръстени ръце. Трябваше да предприеме нещо. Имам прислужница, която мога да изпратя да купи храна и каквото друго трябва, и кочияш, който да я занесе на сестра ти. Макар на мен да не ми позволяват да излизам без разрешение, Зиновия небрежно свира мене, като забеляза изненадания поглед на Елисавета, не вярвам да обърнат внимание на отсъствието на прислужницата ми. Не можете да излизате, без да сте получили позволение от господарката ми? Изненадано запита готвачката. Това е само за мое добро, увери я Зиновия и окоръжително я потупа по рамото. Хе-ме! Елисавета си направи своите изводи, като хвърли поглед към вратата на кухнята, мислейки си за жената, която обикаляше далеч от нея. Някога тя служеше на семейството, където се бе родила княгиня Ана и бе имала възможност да си изгради мнение за дъщерята, която като порасна, изпрати собствените си престарели родители в манастир, защото искаше да живее сама с съпруга си в къщата. Дори когато княгинята се пресели в Москва, тя не позволи на родителите си да се приберат у дома, за да не развалят хубавата й подредба. Късно след обед Зиновия приключи с работата си в кухнята и след като примерно поиска разрешение от Иван, отиде в градината зад къщата и седна под сянката на едно дърво близо до входа. Там се отпусна, докато чакаше да се върнат Али и Стенка, излезли с благотворителната си мисия.
Елисавета на няколко пъти идваше до вратата и я поглеждаше въпросително, но Зиновия само поклащаше глава, тъй като по улицата пред къщата минаваха само малки коли и конници. Тя изобщо не задържаше погледа си върху тях и отново се връщаше към стиховете в дебелия том, който и бе дал Иван. Небето бе взело да се смрачава, когато Зиновия най-накрая зърна каретата да идва. Елисавета беше заета с сервирането на вечерята и чак и се доплака от безсиленят, защото не можеше да се откъсне от работата си, когато болярката нахълта в кухнята и обяви, че Али и Стенка най-сетне се връщат. Веднага след това изхвърча отново и хукна през вестибюла, когато Ана се появи от входната врата и я изгледа намръщено. Не трябваше да насърчавате този мъж при първата ви среща. Скарай се княгинята, възмутена от това, че е трябвало още веднъж да се разкарва до вратата, за да отговаря на въпросите на наглия англичанин. Този мъж определено не усещаше кога е нежелан или пък бе прекалено твърдоглав, за да приеме това. Полковник Райкрофт искаше пак да ви види и имаше дързостта да ми каже, че ще се върне утре, сякаш тогава бих го посрещнала по друг начин. Зиновия стрелна с поглед вратата, като чак сега се сети, че полковник Райкрофт бе обещал да дойде днес. Грижите за семейството на сестрата на Елисавета я бяха погълнали толкова, че бе забравила за него. Тук ли е полковник Райкрофт? Беше преди минута. Но вече си тръгна, сухо я уведомяна. Махна с ръка по същия начин, по който го бе отпратила от прага. Казах му, че не желаете повече да бъдете обезпокоявана, особено от него. Дадох му някоя и друга монета за награда, които да отнесе на хората си, когато се опита пак да използва този предлог, за да се само покани. Дълбоко се съмнявам, че ще ги даде на някого. Просто е номер, за да припечели, ако ме питате мен. Зиновия с усилия овладя раздразнението си. Не й бе приятно, че Ана си бе позволила да отпрати нейн гост, без дори да я уведоми, че е дошъл. Дори полковник Райкрофт да бе англичанин, склонен да я ухажва, тя би предпочела да го изгони сама. Казахте, че полковник Райкрофт ще се върне утре. Ако се осмели да пренебрегне това, което му казах, да. Но това няма да му донесе нищо добро, решително заявяна. Няма да му позволя да ви види. Не виждам нищо лошо в това да разменим някои обикновени любезности, отвърна студено Зиновия, запазвайки за себе си факта, че тя далеч не бе благосклонна към този човек. Не му беше простила за наглостта в банята, но предпочиташе да запази за себе си правото да го порицае за тези прегрешения. Външно реши да изглежда настроена по съвсем друг начин. В крайна сметка той ме спаси и пое големи рискове при изпълнение на дълга си. Това не му дава правото да бъде приеман в тази къща, сякаш е някой руски болярин, отсече княгинята. Ще се научите да уважавате желанията ми, болярке, или ще съжалявате. Така да бъде, увери я Зиновия и се насили да се усмихне. Не си струваше заради идването на полковник Райкрофт да влиза в конфликт, макар да не й бе приятно, че тази жена прибягва до заплахи, за да бъдат стриктно следвани заповедите й. Като си придаде величествен вид, Ана си възвърна обичайното високомерие и уведоми гостенката си. Очаквам да ми бъдат възстановени своевременно парите, които дадох от ваше име на този човек. Което ми напомня за един друг изключително важен въпрос. Разполагате с достатъчно средства, за да поемете разходите за живота тук както на вас самата, така и на доведената от вас прислуга. Мисля, че ще е справедливо да заплащате съответната сума, затова ще записвам на ваша сметка парите, които ми дължите и ще ви уведомявам всяка седмица за общия сбор. Ще очаквам от вас сумата в началото на всяка седмица. Както желаете, отвърна Зиновия, чудейки се дали трябва да благодари за това решение на алчността на княгинята, или то бе плод на нарастващото недоволство от присъствието й в двореца. Радвам се, че сте така сговорчива, болярке. Отказвайки да коментира или да продължи разговора, Зиновия помоли за разрешение да се оттегли. Ако ми бъде позволено, княгиню, ще отида да се облека за вечеря. Ана студено кимна и проследи с поглед как младата жена пресече залата, но когато Зиновия подмина стълбите и продължи към задната част на къщата, побърза да я последва. Къде отивате? Гневно я попита тя и отбеляза общо известния факт. Стаите ви са на горния етаж. Зиновия дори не забави крачка, а само подхвърли през рама от прага. Отивам да взема Али, за да ми помогне с обличането. Тя е в конюшнята с Стенка.
Ана разтревожено погледна към предната врата, когато Зиновия се измъкна през задния вход. Не беше сигурна колко време е изминало, откакто отпрати полковника, но не трябваше да пренебрегва и възможността той още да клечи навън. С стиснати в гневна гримаса устния нахукна към входната врата и я отвори рязко, твърдо решена да вдигне скандал на мъжа заради забавянето му. Като не намери никого, на когото да си излее яда, тя уж небрежно излезе пред прага и хвърли поглед нагоре и надолу по улицата. Конят беше отвързан от стълба и на пресечката не се виждаше жива душа, освен една голяма карета, която вървеше по своя си път. С въздишка на облегчение Ана затвори вратата, успокоена, че англичанинът се е махнал, както му нареди. С огромно задоволство тя се качи по стълбите, уверена, че успешно е осуетила опитите на полковника да спечели вниманието на една богата руска болярка. Като излезе от къщата, Зиновия тръгна по тясната пътека към конюшнята и тъкмо заобикаляше един плет, когато зърна познатия черен жребец, завързан за оградата недалеч от голямата порта. Застина на каменните плочи, а погледът й отчаяно затърси неуморимия полковник. Той бе застанал край каретата с кожен шлем под мишница, а другата му ръка бе небрежно отпусната на дръжката на сабята, окачена на кръста му. Англичанинът разговаряше май съвсем приятелски с Али, която от време на време се засмиваше, хвърляше му хитри погледи и нервно жестикулираше с прозрачните си от слабост бледи ръце. Зиновия и преди бе забелязала, че той е висок, но сега, когато бе застанал до Али, можеше да види, че се извисява поне с два лакътя над дребничката жена. Посивялата глава едва стигаше до средата на гърдите му. За разлика от вчера, днес той бе облечен по-скоро като заед войник. По-грубички и малко по-износени, но също толкова меки кожени ботуши обвиваха пръстците му, а над тях се виждаха прилепналите бричове от сурова кожа. Дебел кожен нагръдник го предпазваше отпред. Дори и във вечерния полумрак ризата с бухнали ръкави, която носеше под нагръдника, караше със своята блестяща белота да изпъкне по-добре обруленото му от вятъра лице. Тъмните петна още си личаха около окото му и на бузата, но веждата и устните му вече не бяха така подпухнали и му придаваха по-човешки облик. Кафявата му косата, тук-там е с изрусени от слънцето кичурчета, бе наскоро подстригана ниско над тила и грижливо вчесана. Али се озърна и като видя господарката си само на няколко крачка встрани, и махна енергично. Господарке, ето го човека, дето те спаси от разбойниците. Полковник Райкрофт веднага се извърна и потърси с поглед Зиновия. Макар очите му да не се виждаха ясно в здрача, те сякаш се плъзнаха по цялото и тяло, попивайки с възхита всяка нейна частица. Зиновия нямаше как да разбере какво вижда той във въображението си, а може би така бе по-добре за нейното душевно спокойствие, защото Тирон Райкрофт тък му стигаше до извода, че я харесва облечена почти толкова, колкото без дрехи. Но тогава видението на девойката, излизаща от дървеното корито, отново проблесна в паметта му и почти му спря дъха. Зиновия се затрудняваше да започне разговор с натрапчивия си ухажор, когато той не си даваше труда да прикрива жадния си интерес към нея. Усети, че бузите й пламват, докато той просто я изпиваше с очи цялата, от изящните колене и деликатните нозе до кичурите коса, измъкнали се изпод забрадката и падащи нежно върху лицето й. Болярке Зиновия, за мен е голяма радост да ви видя, при това очевидно в добро здраве. Той изискано се поклони и като се изправи, остави шлема си и пристъпи към нея с усмивка, за която тя вече започваше да подозира, че си е крива по природа. Очите му изпод тъмните мигли излъчваха такъв плам и сладострастие, каквито тя никога не бе виждала в погледа на мъж. Боях се, че ще бъда принуден отново да си тръгна и отново да се лиша от утехата на вашата компания, може би завинаги. Уверявам ви, че само един поглед към вас изпълва с радост сърцето и душата ми. Горещината в пламналите и бузи не можеше да бъде лесно угасена с подобни думи, но внезапното подозрение, че той ги е усъвършенствал с помощта на много други девойки допринесе за бързото охладняване. Зиновия бе решена да го откаже от любовните му намерения, каквито и да бяха те. Можеше да си представи какво щеше да стане с нейното добро име, ако той продължаваше да упорства и да идва. Княгиня Ана току-що ме уведоми за вашето посещение, предпазливо започна тя, като прекрасно съзнаваше, че той можеше да приеме за насърчение и най-елементарната учтивост и да я изтълкува като признак за нейното желание да го види отново. Съжалявам,
че се е наложило да биете толкова път от казармата си, за да вземете наградата, полковник. Можех да изпратя Стенка да ви я донесе. Тирон пъхна два пръста в малката кесия, която носеше окачена на колана си и измъкна шепа монети оттам. Хвана ръката и пъхна в нея меката кожена торбичка, сетне сключи пръстите и около нея, като за миг ги задържа в своята. С удоволствие ще платя сам на човека, за да покажа какво удоволствие ми доставя вашата компания, увери я той с убедителна настойчивост, едновременно дръзка и мека като коприна. Използвах наградата само като предлог да ви видя отново. Ако исках, можех да изпратя човека сам да я получи. Зиновия издърпа ръката си, уплашена да не би той да усети колко бясно бие пулсът и да си направи погрешни изводи. Щом самото му присъствие я изкарваше извън кожата й, как да не се смущаваше, когато я докоснеше? Хвърленият към Али поглед и показа, че дребничката жена тайно се възхищава от начина, по който този мъж атакуваше сърцето й. Жалко, че щеше да се наложи да разочарова прислужницата, но определено не включваше полковника в плановете си нито за близко, нито за далечно бъдеще. Дори и да бе решила, че е хубав, което сега не изглеждаше толкова немислимо, колкото в банята, той си оставаше скитащ авантюрист, очевидно без род и родина. Не мога да допусна вие да платите за връщането на брошката ми, полковник. Зиновия се опита да му върне кесията и бе притеснена от отказа му да я приеме. Страхувам се, че не можете да си позволите да загубите тези пари. Цената няма особено значение за мен, миледи, рицарски е увери Тирон. Наградата, към която се стремя, е далеч по-ценна. Но жертвата ви е безсмислена, полковник. Княгиня Ана предпочита да не идвате повече. Зиновия бе съвсем искрена този път, макар да съзнаваше, че се прикрива зад нареждането на друг човек, за да постигне това, което всъщност не и се искаше чак толкова на нея самата. Той просто си заслужаваше да бъде отпратен, и това трябваше да бъде направено. Не би имала угризения на съвестта да го пропади, но някак не и се искаше да поема сама отговорността за това. Тя е моя настойница и трябва да изпълнявам желанията й. Вие също. Като повдигна въпросително вежда, Тирон се вгледа в зелените очи, докато не се сведоха притеснени пред прямия му поглед. След дълго мълчание той замислено въздъхна, загледан в пламналите й бузи. Хвърли бърз поглед към Али и по тревожните бръчки и безпокойството в погледа и забеляза, че камериерката е разочарована. Ако решеше, можеше да даде на старата жена някаква надежда, за да я ободри, защото за себе си знаеше, че щом поиска нещо с цялото си сърце, нямаше да приеме не за отговор, докато не се увери окончателно, че няма никаква надежда. Още като я видя в банята, той осъзна, че няма лесно да забрави болярката Зиновия. Докато не се увереше, че отговорът изразява нейните собствени желания, бе склонен да приеме реакцията и като незначително препятствие по пътя към основната си цел, а тя бе чисто и просто спечелването на това момиче. Може би с времето княгиня Ана ще промени мнението си за мен. Мога само да се надявам, че ще стане така, поде отново Тирон. Прекрасно осъзнаваше, че би могъл пак да подплаши Зиновия с декларацията, която се готвеше да направи, затова запази гласа си мек и умолителен, макар страстта му отново да се бе разгоряла от нейната близост. Но трябва да ви призная, болярке, че повече ме интересува какво вие смятате и желаете, отколкото чувствате на другите. До сега вие сте ми най-светлата надежда да намеря компания тук и далеч не съм склонен да забравя за вашето съществуване, само защото ми е било наредено да не се връщам повече. Само един поглед върху вас разпалва моето въображение и аз оставам безнадеждно влюбен. Той изчака няколко секунди, за да стигнат думите му до нейното съзнание, сетне небрежно свира мене и продължи. Животът ме научи, че когато една награда бъде извоювана с голяма мъка и усилия, тя е ценена далеч повече от лесно спечелената. Болярке, той успя да се усмихне, макар и накриво, мога само да ви уверя, че още не съм и започнал да се боря за честта да се виждам с вас. Зиновия бе ужасена от непоколебимото му упорство и самоувереност. Не би могъл да изглежда по-спокоен и безсрамен, ако току-що му бе дала тържествено разрешение да я ухажва. Полковник, умолявам ви да не забравяте под чия закрила съм поставена тук. Тя героично се опита да го разубеди, въпреки че сама се съмняваше дали изобщо нещо би могло да го накара да се откаже. Не мога да се разпореждам свободно с себе си. Трябва да следвам желанията на тези, които вземат решения вместо мен.
Ще помогне ли, ако помоля царя за тази милост? Попита Тирон с весела искрица в очите си. Внимателно наблюдаваше реакцията й. Ако тя наистина бе студена и високомерна, сега щеше да го разбере. Красивата уста се разтвори от смайване и Зиновия зяпна, ужасена как е могъл да предложи подобно нещо. Едва попреминал първоначалния шок, тя побърза да отхвърли тази възможност. Наистина не дайте, сър. Божичко, само това не. Цяла Москва ще гръмне от тази новина. Не дайте. Забранявам ви. Зад гърба Яли се закашля, едва удържайки се да не прихне. С удоволствие наблюдаваше ухажването на полковника и едва се възпираше да не насочва господарката си. Неговата решимост да се бори, за да осъществи желанието си, я изпълваше с страхотен възторг. Той определено не бе мекошав, безволев Ромео, който можеше да бъде отвян от първия полъх на насрещен вятър, помисли си тя с сурова радост. Този мъж знаеше какво иска и се бореше да го получи. А си ме като Тирон, във вените му трябваше да тече доста ирландска кръв. Сигурно оттам бе получил непоколебимата си целеустременост. Няма защо да се безпокоите, миледи, усмихнато увери той Зиновия. Отговорът и ни най-малко не бе охладил неговия плам. Първо ще спечеля неговата милост, а после ще го моля. Зиновия сложи ръка на устата си, ужасена, че този човек ще вземе наистина да занимава царя с ухажването си. Сигурно се шегуваше. Той нямаше да посмее. Трябва да се връщам на поста си, уведомия Тирон. Трябва да водя строева подготовка тази вечер, а утре цял ден съм на полеви учения. Дори княгиня Ана да не беше ме изгонила, съмнявам се дали щях да успея да се измъкна, за да ви видя, поне в скоро време. Но няма защо да се безпокоите, обещай той, пак ще се срещнем. Тирон леко се поклони и като вдигна шлема си, се отправи към своя жребец. Щом се метна на седлото, той обърна коня към двете жени и небрежно поднесе пръсти до веждата си за довиждане. Зиновия го изпроводи с поглед, докато той не изчезна в далечината, потресена от настойчивостта му. Дързък мъж, отбеляза Алис усмивка в ъгълчетата на набръчканата си уста. В настъпилата тишина тя хвърли поглед към господарката си и доволно скръсти ръце. Знаеш ли, напомня ми за твоя татко, докато ухажваше майка ти. И той не приемаше не за отговор, докато не убеди роднините на майка ти да му я дадат за жена. Но пък любимата ми Елинор, Бог да я прости, си мислеше, че слънцето и луната изгряват, само заради боляри на Зенков. Е, аз пък не мисля, че те изгряват само заради полковник Райкрофт. Но пък охотно си представям, как той се опитва да им нарежда какво да правят. Изсумтя Зиновия, карайки Али да се изкикоти весело. Какво очакваш, милата ми? Възторжено поклати глава ли? Той е командир на стрелците на негово величество и чисто кръвен ирландец, готова съм да се обзаложа. Зиновия въздъхна в пълно отчаяние и изгледа строго мършавата женица. И ти ли, Али Макабе? От теб се очаква да си на моя страна, не на неговата. Като те гледа човек как го мериш с поглед, може да си помисли, че го гласиш за мой съпруг. Е хайде, хайде, агънцето ми. Няма защо да се горещиш толкова, взе да я придумвали. Просто този мъж ми хареса, това е всичко. От към Зиновия се чу още една покрусена въздишка, този път силно наподобяваща изсумтяване, при това придружена с крайно подозрителен поглед. Познавам те достатъчно добре, Али Макабе, за да имам някакви съмнения, че ако полковникът упорства в безумните си намерения, ти ще си първия му съучастник. Човек не може да ти има доверие, докато подобни мъже се навъртат наоколо. Какво съм виновна, че умея да различа свестния мъж? Зиновия постави ръце на тънкия си кръст и простена от отчаяние. Но наистина рядко и се случваше да наддума Али Макабе и се отказа. Предполагам, че си забравила за какво те изпратих. Али се оскърбяваше от всеки намек, че е започнала да устарява и занемарява задълженията си. Знаете, че не е така. И какво видях само там? Тя се укроти, щом в нея надделя съчувствието. Елисавета не преувеличаваше. Сестра и вече бе пътница. Сготвих и разтребих за нея и София, дъщеричката й, сетне дадох няколко монети на една съседка и обещах още, за да я наглежда, докато не мина отново. С малко помощ ще се оправят, но Даша ще трябва да си намери работа, за да се издържа с детето, когато се вдигне пак на крака. Съмнявам се дали княгиня Ана ще й позволи да идва на работа тук, ако е с малко дете, замисли се Зиновия. Имаш ли някаква идея?
Али тъжно поклати глава. Не, господарке, но сигурно ще можем да направим нещо. Като си помисли колко ограничени са възможностите й, Зиновия разпери ръце, сетне безсилно ги отпусна. Не можеше да се сети за нищо по-добро от това да ги изпрати в Нижни Новгород, но знаеше, че изнемощялата жена може да не понесе дългия път. Мина цяла вечност, преди да й хрумне друга идея и лицето й просветля. Може би болярката Наташа ще се съгласи да ги вземе. Мислиш ли, че княгиня Ана ще те пусне да видиш Наталия Андреевна? Али силно се съмняваше в подобна възможност. Знаем, че не си пада много по нея. Ще настоя Ана да ме пусне да отида на църква, решително заяви Зиновия. Не може да не ми позволи, и тогава ще поговоря с Наташа за това. Струва ми се, че веднъж да те хване, че си приказвала с нея, и повече няма да те пуска. Не може да бъде чак толкова строга, отвърна Зиновия, но в гласа й нямаше особено убеждение. Али просто изсумтя пренебрежително. Княгинята няма да се зарадва, че се срещаш зад гърба и с болярката. Нежните рамене се свиха едва забележимо. Можем само да гадаем какво ще се случи. Все едно, не е много вероятно Ана скоро да ме пусне да изляза, но пък може би след време ще промени решението си. Зиновия дръпна Али за ръката. Хайде, Елисавета чака да чуе новини за сестра си. А аз трябва да се преоблека за вечеря, преди княгиня Ана да е тръгнала да ни търси. Малко по-късно Зиновия, облечена в тюркоазния сарафан, който носеше и сутринта, слезе при Иван и княгиня Ана в голямата зала. Скоро след това и бе връчена сметка, но чак когато се върна в стаята си Зиновия забеляза, че Ана е вписала различна сума от тази, която Тирон бе върнал с кесията. Или той бе заделил част от парите, или княгинята беше завишила сериозно сумата, която твърдеше, че му е дала. След като полковникът беше върнал кесията по свое желание, вината явно бе у княгинята и Зиновия можеше само да се диви на алчността на Ана, чието богатство далеч надхвърляше нуждите й. На сутринта Зиновия се появи отново в трапезарията, където Иван вече пълнеше чинията си. Изглеждаше доста доволен от постиженията си като наставник и придирчиво я огледа, търсейки нови прегрешения, които би могъл да й натякне. Зиновия почти с облегчение чу как външната врата се отваря с трясък и княз Алексей нахълтва в стаята. Изглеждаше не по-малко страховит от громадния Петров, небръснат, с възпалени очи, които свидетелстваха за дълги часове, прекарани сред обилни възлияния и буйни пиршества. Ей, ти там! Изрева той на Иван, който подскочи стреснато. Чинията се изплъзна от кокалестите му ръце и падна на земята, където се затъркаля с дрънчене. Алексей я проследи почти хипнотизирано, докато тя не спря. Сетне в тренче изпепеляващия си поглед в дяка. Изглеждаше доста храбър, когато жена ми беше наблизо, презрително отбеляза той. Защо сега се тресеш от страх, краставо жабо? Иван нервно преглътна и се направи, че не е забелязал отмъстителния сарказъм, но когато заговори, гласът му трепереше. Почти нищо не бе останало от наглостта, която проявяваше в присъствието на своята покровителка. Княгиня Ана още не е станала, ваше височество. Искате ли да я повикам при вас? Когато поискам да видя жена си, я викам сам. Изрева князът, карайки дяка да се присвие от ужас. Чак когато хвърли поглед към притеснената Зиновия, Алексей се постара да се овладее. Макар ноздрите му още да потрепваха от ярост, той си поебавно дъх и го задържа, докато накрая не бе в състояние отново да говори с нормален тон. Един куриер току-що ме уведоми, че бащата на Ана е легнал болен в своя манастир. Майка я повика да дойде, без да се бави. Според мен Ана ще прецени, че ти си достоен да я придружиш. Така че на твое място щях да се готвя за път. Иван изглеждаше зашеметен от новината, че го чака още едно дълго и мъчително пътуване, особено когато можеше отново да бъде нападнат от бандити. Но аз току-що се върнах. Доколкото познавам жена си, мога да те уверя, че ще имаш достатъчно време да се подготвиш спокойно, отбеляза с хладно безразличие Алексей. Без сянка от съчувствие към незгодите на дребничкия мъж, той вдигна глава и с красноречиво мълчание се втренчи в някаква далечна точка, докато Иван не се измъкна тихо мълком от стаята. Изглежда, че в скоро време ще ви бъдат спестени наставленията на Иван, болярке, поне за няколко дни. Алексей си взе чиния и започна да си сипва от купите, които Елисавета бе наредила по масата.
Хвърли кос поглед към Зиновия, за да види как ще реагира тя и забеляза, че на челото й се е появила тревожна бръчка. Да не би да забелязвам следа от печал по сладкото ви личице. Той се усмихна иронично, прекрасно знаейки какво я е разтревожило. Или това е загриженост, че ще останем затворени тук сами двамата, като се изключат слугите. Цялата къща ще бъде само на наше разположение. Зиновия пресрещна погледа му, без да трепне. Напротив, княз Алексей. Сигурна съм, че съпругата ви ще позволи да се преместя при болярката Андреевна, докато нея я няма. Би било неподобаващо да останем двамата заедно, без подходящи придружители. Знаете колко малко трябва на злите езици, аз не бих допуснала безупречната ви репутация да бъде опетнена заради присъствието ми тук. Алексей отметна глава назад и се разсмя с цяло гърло при абсурдното й предположение. Вие сте истински остроумна жена, Зиновия. Вашето присъствие ми действа много освежително. Топлите му кафяви очи проблеснаха и той прокара пръст по мустака си. За мен ще е удоволствие да се опознаем по-отблизо. В присъствието на други хора, разбира се, съгласи се Зиновия с едва забележима предизвикателна усмивка. Тя направи лек реверанс и го остави да закусва сам, а сама се качи в стаята си. Нямаше никакво желание да бъде наблизо, когато Ана се впуснеше в гневната си тирада. Осма глава. Лек сутрешен вятър полъхваше над града, когато цар Михаил Фьодорович Романов започна бавната си разходка по пътеката върху стената, която опасваше Кремъл. Тъмните му очи следяха упражненията, които правеше кавалерийският полк на широкия червен площад. Умението на командира на елитната конна част скоро привлече вниманието му, защото не бе виждал много ездачи с подобен талант, освен може би казаците, които лесно можеха да хипнотизират случайния наблюдател с дръзките си номера на гърба на коня. Наистина, генерал Вандерхаут се бе похвалил в присъствието на множество руски генерали, че е планирал тактиката, благодарение на която част от неговата чуждестранна дивизия бе разгромила голяма разбойническа банда. Но Михаил си състави свое мнение по въпроса, след като нареди на току-що повишения майор Некрасов да му докладва за пътуването на болярката Зенкова и Чураска за как разбойниците начело с своя полско-казашки главатар, нападнали ескорта на младата болярка и били разпилени, без предварителен план, от един полковник англичанин и руските стрелци, които той обучил. Същите тези стрелци, които сега се упражняваха, без да подозират присъствието на царя. Отсечените команди и безукорното изпълнение на конните стрелци накара сърцето на Михаил да трепне от завист, докато ги наблюдаваше от височината на Кремъл. Увенчаните с шлемове глави се обръщаха като една прирязката заповед на командира, и сабите им проблясваха ослепително под златните лъчи на утринното слънце, когато мъжете ги изтегляха от ножниците и ги допираха стъпата страна до раменете си. Той не беше присъствал по-рано на подобно представление, и то започваше все повече да му харесва. Щеше да се постарае да се види с англичанина колкото се може по-скоро, защото този офицер явно имаше дарба да устройва блестящи представления на открито, а и беше доказал по безспорен начин воинските си дарби в открит бой. Михаил поклати замислено глава и хвърли поглед към офицера от своята стража, който стоеше на крачка зад главнокомандващия. Майор Некрасов. Офицерът веднага дотича и отдаде чест по военному на монарха. На вашите заповеди, господарю. Михаил скръсти ръце зад гърба си, докато наблюдаваше замислено безукорната униформа на офицера. Майор Некрасов, говорите ли английски? Николай бе малко изненадан от въпроса, но отвърна без колебание. Да, ваше царско величество. Добре. Тогава ще предупредите ли командира на полка, който сега виждаме, че ние бихме искали да говорим с него през следващите няколко дни. Той може да подаде молба за аудиенция и след известно време ще бъде уведомен за нашия отговор. Имате ли въпроси? Не, ваше величество. Човекът е чужденец, отбеляза Михаил. Обясни му порядките в двора, за да не изпада в неудобно положение или да ме принуждава да го наказвам. Да, ваше величество. Това е всичко. Николай скръсти ръце пред гърдите си и падна на колене пред царя, който го освободи с небрежно кимване. Майорът потегли светкавично и след известно време, преминал целия дълъг път до най-долната кола, се появи на площада и задъхано повика командира на стрелците. Полковник Райкрофт. Извика той и след като отново не получи отговор, се затича през площада.
Сетне извиси глас над чаткащите подкови и отсечените команди. Полковник Райкрафт. Накрая викът му достигна до Тирон, който обърна коня си към идващия мъж. Като позна майора, той кимна на капитан Тверской да поеме временно командването и да завърши упражнението. Сетне бутна шлема си назад и изтри запотеното си чело, чакайки офицера да се приближи. Полковник Райкрафт. Извика отново Николай силно развълнуван и спря до англичанина. Негово величество иска да ви види. Вдигна ръка и като се извърна, посочи към високата стена, насочвайки вниманието му към групичката отгоре. Наблюдава ви от доста време. Тирон вдигна ръка, за да не му пречи слънцето и се взря в малката групичка висши сановници, които се бяха събрали там. Какво, според вас, иска от мен? Направили сте му впечатление. Почтително отвърна Николай, дълбоко респектиран от човека, който се бе оказал способен на подобен подвиг. Трябва да си уредите аудиенция с него през следващите няколко дни. Тирон придърпа небрежно юздите и като ги хвана по-удобно, отпусна ръка на ябълката на седлото и вдигна вежда към майора. Той съзнателно се стремеше да спечели благоволението на царя, но бе до някъде слисан колко бързо постигна целта си. И какво трябва да направя, за да получа аудиенция? Наредено ми бе лично да ви инструктирам по този въпрос, полковник. Ако сте свободен тази вечер, можем да се срещнем в моята квартира. Колкото по-бързо се отзовете, толкова по-голямо уважение към Негово Величество ще проявите. Разбира се, съгласи се Тирон, отказвайки се от плановете си да отскочи по-късно тази вечер до двореца на Тарасови. През последните две седмици се бе отдал изцяло на строевата подготовка на хората си и не си бе отделял време, за да задоволи все по-силния си купнеж да зърне Зиновия. Смяташе, че ако убедеше ли да им уреди среща този следобед, би бил щастлив да поговори с девойката и още веднъж, и да се опита да я спечели. Тъмнокосата хубавица напоследък изцяло беше завладяла мислите му. Дори посред нощ се будеше от неспокойния си сън, за да види лицето и пред себе си, а сетивата му го тързаеха с спомена за нейното мокро тяло, притиснато до неговото. Не беше лесно да прогони от главата си тези мъчителни сладострастни видения и той отново и отново мереше с крачки стаята си на длъж и на шир, опитвайки се да мисли за нещо по-невинно, но продължаваше да бъде тързан от все по-силната си страст по нея. Срещата с майор Некрасов беше по-важна от замисленото посещение, само защото аудиенцията с царя можеше да му даде това, което истински желаеше. Нямаше и сянка от съмнение, че пред цар Михаил се разтваряха всички врати в Русия, дори когато те бяха затръшнати под носа на един полковник. Две седмици отлетяха, откакто Зиновия бе пристигнала в двореца на Тарасови, и през цялото време бе принудена да изтърпява педантичните поучения на Иван, язвителните бележки на Ана и похотливите маневри на Алексей. Зиновия бе започнала да се чувства изнервена като връбче под пронизващия поглед на Гарван. Имаше чувството, че във всяка тъмна сянка се крие опасност, че навсякъде може да бъде издебната от княза или пък, което я притесняваше още повече, че той може да я погали с кришум или открито, когато се сблъскаха по залите, стаите или стълбите. Влудяващо беше, най-меко казано, да се чувства безпомощна плячка в този лов, но Алексей явно смяташе да се възползва пълноценно от всяка възможност, която му се откриеше, докато Ана продължаваше да посвещава цялото си време на амбициите на Иван Воронски, подпомагайки мъчителното му изкачване към славата. По-точно, тя беше отложила посещението до баща си, вече на смъртно легло, тъй като бе преценила, че е по-важно да подготви достойно посрещане на Иван сред московските боляри. Ана и дякът бяха станали почти неразделни и докато Алексей скиташе по свои пътища, каляската на княгинята обикаляше домовете на видните и могъщи боляри и двамата сееха недоволство сред сродните им по възгледи хора, а където семената падаха на подходяща почва, предпазливо подклаждаха враждебни настроения срещу патриарх Филарет Никитич. В сряда рано сутринта княз Алексей съобщи на жена си, че отива по работа в един близък град и смята да се върне най-рано в края на следващия ден. Думите му успокоиха опасенията на княгиня Ана и тя остави повереницата си сама в двореца, а тя излезе с Иван. Дори не и хрумна, че са я надхитрили. Скоро след като неразделната двойка излезе, Зиновия изпрати Алиса с Стенка да нагледат сестрата на Елисавета, Даша, и нейната дъщеричка. И двете се възстановяваха добре, след като гладната смърт им се бе разминала на косъм.
Майката очакваше да си намери работа в дома на болярката Андреевна. Докато чакаше Ели да се върне, Зиновия седна пред една малка масичка в градината на Тарасови, за да прехвърли трудовете на Плини и Стари, които уж се занимаваха с естествената история на човека, с надеждата да разбере по-добре някои от най-смайващите твърдения на Ивани, които на нея самата изглеждаха прекалено невероятни, за да им се вярва. И след запознанството и с текста те продължаваха да си изглеждат все така смешни. Звънът на камбаните, бележещ 3 часа след обед, тък му бе отзвучал, когато с известна изненада Борис отвори вратата пред княз Алексей. Възвръщайки си присъствието на духа, слугата побърза да уведоми стопанина на двореца. Очаквахме ви чак утре, княже. Смяна на плановете, Борисе. Алексей хвърли небрежен поглед наоколо. Жена ми тук ли е? Не, княже. Княгиня Ана излезе преди повече от час с... Добрият Иван Воронски, предполагам. Алексей демонстрира известно раздразнение за предслугата, който побърза да премахне всяка сянка от съпружеска ревност. Отидоха на гости при княз Владимир Дмитриевич, княже. Сигурен съм, че княгиня Ана ще се зарадва много, ако отидете при тях. Какво? И да изтърпя още една лекция относно плановете на този дърт болярин да продължава да създава потомство на стари години? Алексей със смях поклати глава, а слугата скри с ръка под хилването си. Не смятам да ходя, Борисе. На неговата възраст, княз Владимир би трябвало по-скоро да мисли как да подели имотите си между синовете, които вече е създал, отколкото да крои планове за нови. Алексей небрежно се разходи из къщата и накрая излезе в градината, където най-сетне намери Зиновия. Тя седеше, подпряла с ръка брадичката си и тъй се бе задълбочила в книгата, че не го забеляза, докато не застана до нея. Скъпа моя Зиновия! Къдравата глава трепна от изненада и когато девойката срещна усмихнатия поглед на княза, тя ахна изненадано. Княз Алексей. За миг той можа да надзърне в най-широко отворените зелени очи, които бе виждал някога. Сетне се засмя гърлено, като усети колко сериозна е оплахата й. Тя се бе вцепенила от страх като зайче, издебнато от стара лисица. Княз Алексей. Повтори по-енергично Зиновия и скочи на кръка. Очаквахме ви най-рано утре. Боже господи, как само ще се изненада Ана. Задъханият и глас лесно издаваше притеснението й. Тя сигурно ще се върне всеки момент. Думите й заглъхнаха в напрегнатата тишина. Неговите тъмни очи проблеснаха иронично и самоуверено. Е, хайде, скъпа моя Зиновия, добродушно я сгълча той. И двамата знаем, че Ана забравя за времето всеки път, когато потегли с Иван на някой от неговите походи към славата. Знаеш ли, техните амбиции до някъде съвпадат. Той не можеше да отклони почти хипнотизирания си поглед от мястото, където квадратното деколте разкриваше дръзко по-широката гледка към млечно-бялата игрът, отколкото бе имал възможност да зърне до тогава. Къдрава дентелена яка украсяваше изящната колона на нейната шия, но бе свенливо пристегната с лента на лавандулови цветчета, които отговаряха на мотива на дрехата й. По-надолу прилепналия корсаж подчертаваше тънкия й кръст, чиято грациозна извивка правеше тръпките на очакването почти болезнени. Облиза устни, предвкусвайки момента, когато примамливите възвишения под деколтето щяха да бъдат освободени от оковите на дрехата и да заситят лакомия му поглед. Леката лятна дреха с европейска кройка определено беше облечена след потеглянето на Ана и вероятно бе предназначена за най-горещ ден, но Алексей бе последният, който би се оплакал от облеклото й, защото то му позволяваше да се наслади на сладките, мамещи прелести под него. Макар да съзнаваше, че не е пътувал толкова, колкото повереницата си, той намираше, че девойката би могла да прелъсти мъже от всички краища на света с завладяващата си хубост. Мога ли да се присъединя към вас? Пусна в действие той най-добрите си маниери. Разбира се, отвърна Зиновия, чудейки се дали би могла да реагира по друг начин. Всъщност, ако тя се бе решила да му отговори не, той вероятно би и се нахвърлил без повече церемонии. Алексей се опита да се доближи плътно до нея, но Зиновия реагира бързо и като заобиколи масата, си наля чаша студено вино, разредено с вода. Като се насили да се усмихне нервно под разпаления му поглед, тя отпи малка глътка. Сетне се сети за добрите маниери и доста неохотно посочи към каната с вино и малката чиния с сладки, които и бе донесла Елисавета. Бихте ли искали нещо освежително?
Алексей се усмихна на опита и да се престори на гостоприемна домакиня. Той бе добре запознат с хитрините на свенливите девойки. Зиновия напразно се опитваше да постави някаква преграда между тях, сякаш крехката масичка би могла по някакво чудо да я защити от посегателствата на истински разпален мъж. Може би чаша вода с вино, промълви той и като свали шапка, я хвърли настрана. Облегна се с две ръце на масичката и се наведе, за да види какво чете тя. Плиний Стари. В погледа му се четеше известен скептицизъм. Той махна пренебрежително към дебелия том. Върху какъв тежък проблем се разпростира в момента Иван, та се е наложило да си губите времето, като четете Плиний Стари. Брадичката на Зиновия се вирна едва забележимо, като си спомни презрителното снисхождение на Воронски, когато узна, че тя не знае почти нищо за трудовете на този автор. Иван каза, че Плиний Стари бил гений. Когато не спял, не правил почти нищо друго, освен да чете, да си води бележки или да изучава чуждите произведения и всеки щогод е съвестен ученик трябва да обърне сериозно внимание на трудовете му, сякаш, тя натърти последната дума, за да покаже раздразнението си, сякаш те са ни дар свише като 10-те Божи заповеди. Устните на Алексей насмешливо потрепнаха, щом забеляза, че гордостта е била сериозно уязвена. И какво е твоето мнение, след като си се запознала с някой от трудовете на Плинии? Мъдростта му отговаря ли на Ивановите думи? Нежно спускащите се кадрици трепнаха. Какво? Хора без уста, които се хранят само с мириса на цветята? Хора с крака като чадъри, които се крият от слънцето под безформените си крайници? Не мога да повярвам, че дори по онова време никой римлянин не се е усъмнил в басните на Плинии. Разбира се, това е само подборка на най-невероятните пасажи у Плинии, отбеляза Алексей, но на червените му чувствени устни цъфна усмивка, обаче подобни моменти карат човек да се усъмни в научната му достоверност. Той вдигна глава и я изгледа внимателно. Та какво точно мислиш за логиката на Иван? Одобряваш ли я или не? Зиновия предпазливо свира мене. Не знаеше какво би предал Алексей на Ана, ако тя проявеше глупостта да издаде отвращението си от този човек. Това е само мое впечатление, разбира се, но понякога ми се струва, че по някои въпроси Иван не е напълно прав и учеността му е по-малка от тази на други. Жена ми не би се съгласила с мнението ти, скъпа моя, отбеляза князът с нехайна откровеност и пое чашата, подадена му от Зиновия. Но пък аз съм по-склонен да се присъединя към твоето мнение. Този човек е трън в петата ми от момента, в който се лепна за жена ми. Явно притежава способността да насочва мислите и така, че да съвпадат с неговите. Това е наистина рядка дарба, защото аз не успях да постигна подобно нещо за повече от 20 години брачен живот. Алексей вдигна глава и огледа грижливо поддържаната градина. Не беше от хората, склонни да се отдават на подобни прости наслади, но сега Зиновия му беше под ръка и той се почувства почти завладян от ведрото спокойствие, което ги ограждаше. Може би ако се бе оженил за жена, на която изтигаха неговите богатства и княжески имоти, вместо да бъде обладана от ненаситната амбиция да притежава най-доброто от всичко, той също щеше да се задоволи с това, което има и да положи повече усилия да я заобича. А сега понякога едва ли не парадираше предана с множеството си завоевания, сякаш за да отмъсти за вечното и натякване. Искаш ли да се поразходим в градината, Зиновия? Попита я той и заобиколи масичката. Спря се до нея и като я хвана под ръка, направи широк жест към оградените с цветя алей. От години не съм намирал време да се порадвам на тези тъй разкошни цветове. Зиновия предпазливо се съгласи и тръгна до него по алеята. Елисавета ще ме чака след малко в кухнята, заяви тя, създавайки си благовиден предлог да се измъкне, ако той стане прекалено любвеобилен. Обещах да й помогна в месенето на хляба, така че не бива да се бавя. Само ще се поразходим из градината, Зиновия, няма да ти отнеме много време, увери Алексей. И аз все едно трябва да тръгвам след малко. Тази сутрин забравих някои важни документи и трябваше да се върна, за да ги взема. Мислех си, че всички са излезли и сетне забелязах, че си тук. Той отново вдигна глава и бавно пое сладкия опияняващ аромат, който се носеше от едрите цветове наоколо. Почти бях забравил, че съществуват подобни удоволствия. Като хвърли поглед през рамо, Зиновия забеляза, че вече не се виждат от къщата, защото сведените клони на едно дърво закриваха пътя зад тях. Може би е време да се връщаме.
Още не, Зиновия. Ръката му се плъзна надолу и сграбчи нейната. Тя разтреперена се опита да се освободи, но той се разсмя и със свободната си ръка махна към пътя напред. Виждала ли си гълъбарника? Той е точно зад този ъгъл. Чувайки нежното гугукане над тях, Зиновия отстъпи и му позволи да я поведе. Той пусна ръката й, когато наближиха високия кръгъл кафез, където повече от дозина гълъби бяха накацали спокойно по прътите или се суетяха около гнездата си. Пърхането на крила ги извести за идването на нова птица и Зиновия се обърна да проследи с поглед полета на гълъба, докато той не кацна с последен бърз мах на крилата си на една тънка пръчка, излизаща от празна дупка. Това може да се окаже опасно, отбеляза Алексей, когато още една птица прелетя точно над тях. Да се махаме, преди да са изцапали хубавата ти рокля. Сграбчи отново ръката и я поведе по пътя, който рязко завиваше малко по-надолу от гълъбарника. Зиновия се опита да освободи пръстите си, виждайки, че се отдалечават от къщата, но Алексей я държеше здраво и подхвърли през рамо. Не се бой, Зиновия. Ела, искам да ти покажа още нещо. Доведе я до малка дървена колиба, сгушена край високата ограда от колове, ограждаща имението. Издърпа я след себе си върху дъските на верандата и като бутна вратата, се опита да я напъха вътре, но Зиновия се заинати при опита да бъде натъпкана в тъмна стая против волята си. Запъна се като упорито магаре, заби крака в пода и не позволи да бъде придърпана повече и крачка напред. «Не дай, Алексей!» Извика тя. «Не е хубаво така. Моля те, пусни ме. Трябва да се връщам». Алексей, силно възбуден, се разсмя и пристъпи към нея. Пламналият му поглед потъна в развълнуваните зелени езера. «Влез, Зиновия», нежно каза той и кимна към отворената врата. «Нека те направя жена, ти заслужаваш да бъдеш такава. Никой няма да разбере, че сме били заедно». Червените устни се усмихнаха подканващо. «Слугите са ми предани и никой няма да каже на Ана, че съм се връщал днес, така че няма да се наложи да се оправдаваме пред нея». Той отново кимна леко към вратата. «Никой не идва тук. Старият лесничей, който живее тук зиме, отдавна си е отишъл. Ще се върне чак на есен. Колибата е изцяло на наше разположение. Няма защо да се притесняваш или страхуваш». «Не». Гневно разтърси глава Зиновия. «Няма да стане това, което си замислил, Алексей. Не е хубаво». «Хубаво. Лошо». Той поклати глава. «Кой може да каже кое е лошо, щом сме създадени един за друг, Зиновия?» «Аз мога». Пламенно отвърна тя. «Той пренебрежително свира мене. Мога да те взема когато си поискам, Зиновия. Няма особено значение дали ще се съпротивляваш. С времето ще започнеш да се наслаждаваш на милувките ми». Алексей се опита да я прегърне през кръста, но тя се изплъзна и го изгледа с очи, от които изскачаха искри. «Ако ме насилиш, Алексей», предупреди го тя с нисък и груб глас, «кълна ти се, че ще си отмъстя. Сама ще отида при Ана и ще й разкажа за злодеянието ти. Аз не съм като твоите уличници, да ме хванеш и вземеш когато ти скимне. Дори да ми се наложи да отида при самия цар Михаил, пак ще се погрижа да заплатиш за злото, което си ми сторил». Алексей се втренчи в нея и се засмя фалшиво. Продължаваше да стиска китката й, застанал пред нея с широко разтворени нозе. Сетне самоувереността му надделя и той изсумтя. «Да не си мислиш, че можеш да ме стреснеш и да си тръгнеш с усмивка, моето момиче? Нищо подобно. Никой няма да ти обърне внимание, защото ще те изкарам лъшкиня и ще се закълна, че не говориш истината. Ана няма да изслуша клеветите ти. Така че виждаш ли, скъпа, колко несериозни са заплахите ти. Наистина, Зиновия, няма смисъл да се съпротивляваш. Мога да те взема когато и където си поискам». Очите му се плъзнаха по изкусителните възвишения над деколтето и гласът му предрезгавя. «А защо не и сега, сладурчето ми?» С добродушна усмивка той бързо пъхна пръсти в процепа между гърдите и хвана края на деколтето. Зиновия ахна от възмущение, но преди да успее да се изтръгне, той рязко дръпна плата надолу с коварно движение и разкъса корсажа. «Не!» Зиновия се олюля от изненада и зяпна мъжа, сякаш той бе загубил ума си. Тъмните му очи се втренчиха по-надолу и той рязко поедъх. Зиновия също сведе очи, проследявайки погледа му и за свое отчаяние видя, че прозирната риза не осигуряваше достатъчна защита за нейното целомъдрие, а суетно излагаше на показ гръдта й, напираща под тънката батиста.
Алексей отново протегна ръка и Зиновия се дръпна рязко с гневен стон, опитвайки се да се избяга. Това не й помогна особено, защото той я сграбчи за косата и я грабна на ръце. Бутна срамо вратата и влезе в хижата, сетне с ритник я затвори и отнесе плячката си на тесния нарфъгъла на стаята. Той беше покрит с дебел пласт вълчи кожи, в които Зиновия просто потъна, когато я хвърли отгоре. Без да откъсва поглед от нея, Алексей скъса връзките на кафтана си. Очите на Зиновия отчаяно обиколиха колибата, търсейки възможност за бягство, но той изглеждаше напълно уверен, че всичко ще се развие според желанията му. Хвърли на страна горната си дреха и остана по тънка риза и бричове, плътно прилепнали по дългите му крака. Като пристъпи към нея, Зиновия се плъзна към открилото се пространство между него и малката масичка Дунара. Надяваше се, че ще може да се шмугне бързо оттам, но князът беше по-бърз и я метна обратно върху кожите. Притискайки я там, той отдръпна Нара от стената и седна разкрачен върху тесничкото легло, усмирявайки бясното и мятане с тежестта си. В нетърпението си да издърпа полите над главата й, той леко се надигна, за да ги дръпне. Съпротивата на Зиновия още далеч не беше изчерпана. Като се надигна на лакти, тя се опита да се измъкне гъвкаво изпод него, но почти в същия момент Алексей отново се отпусна с цялата си тежест върху нея и я затисна. Скърцайки с зъби от ярост, Зиновия хвърли поглед към масичката и зърна малък брус заточене на ножове, забравен там. Пресегна се и го хвана. Вниманието на Алексей беше отклонено от съблазнителната гледка на едно голо бедро и той мислеше само как да разголи и другото. Тъй и не видя как малкият юмрук се свива около камъка и описва широка дъга във въздуха. Замахвайки с цялата си сила и решителност, Зиновия стовари камъка върху носа му с смазващ удар. Аох! Хижата сякаш се разтресе до основите си от болезнения вой. Алексей се олюля и отстъпи от удара, притиснал ръце до лицето си. Рояк звезди затанцуваха пред очите му, а непоносимата болка го направи сляп за всичко друго. Пръски кръв грейнаха на бялата му риза. Когато пред очите му се проясни и сне ръце от носа си, той зърна потресен червените петна. Не можеше да повярва на очите си. Изглеждаше просто невероятно, че едната и привлекателна със своята крехкост девойка е в състояние да пролее кръвта му, но болката беше прекалено остра, за да се съмнява дълго. Стенейки все по-силно, той прокара ръка под носа си, опитвайки се да избърше червените капчици, но кървенето бе прекалено обилно, за да го спре. И най-лекото докосване караше разкъсващата болка да избухне зад челото му и да се разпростре до всеки нерв. Не можеше да изтърпи подобна болка, тя го караше да забрави за всички свои похотливи желания и като се надигна от леглото, той се заклатушка към закачалката, откъдето грабна една кърпа и я притисна до носа си. Зиновия не загуби миг. Сред облак от летящи поли тя скочи от леглото и се втурна към вратата. Никой не проследи с поглед паническия и бяг до къщата, но тя се почувства в безопасност от княз Алексей и неговата мъст, чак когато затръшна резето на спалнята си. Без да обръща внимание на жегата, тя се спотаи там и с затаен дъх изчака, докато най-сетне чу каляската му да потегля. Неговият жребец подтичваше привързан отзад, което и вдъхна надежда, че може би той ще отсъства няколко дни. Когато каретата най-накрая изчезна, тя въздъхна дълбоко от облегчение. Беше безкрайно благодарна, че се е спасила.